До 1989 го индоктринирахме в една посока, колко беше гадно до 1944, какви бяха капиталистите отвратителни, как страдаше целокупния български народ. Сега пък нещата отидаха в другата посока. За тия 45 години от 1944 до 1989 има само лагери, само държавна сигурност и затвори и никой нищо не е направил. Здравейте, приятели! Вие сте с Да убиеш дракона подкаст, а аз съм Велизар Ви. Видеото, което гледате, е второто видео от серията ми за комунизма с професор Евгения Калинова, един от топ експертите по темата в България. В първото видео по темата засегнахме създаването на социалната идея и преминаването им вече към формата на комунизъм, към комунистическата идея. Засегнахме също така международните процеси и България по време на първата част на 20 век, както и България през Втората световна война, игрите на великите сили и как в крайна сметка попадаме в съветската сфера на влияние. В това видео ще си говорим за периода вече след 9 септември 1944 до 1989 година, като ще наблегнем на всички важни акценти за периода, започвайки с това как комунистическата партия, бивайки една доста малка партия с минимално присъствие в правителството на Отечествения фронт, което идва на власт след 9 септември, всъщност успява за доста кратко време се издигне да увеличи значително членския си брой и в крайна сметка да стане дуаен в българската политика, заедно с БЗНС. Ще си говорим за доста неврологичната тема, за това искал ли наистина Байтошо да направи от България 16-та съветска република. Отговорът ще ви изненада много. Само искам да ви кажа, че професор Калинова има отделна книга по тази тема, която е написана само по тази тема. Тя се нарича 16-та република ли и е в съавторство с Искра Баева. Как са създадени наистина ТКЗС-тата в България и какво точно представляват те от историческа и от юридическа гледна точка. Говорим също така за лагерите, какви са били условията в трудовите лагери в Белене и в Ловеч, като професор Калинова вади доста интересни данни за тези лагери. Засягаме въпроса дали наистина държавата ни е фалирала, както доста хора говорят, и дали наистина златният резерв, който сме притежали, е продаден, за да се платят дълговете на държавата. Говорим си за цензурата и за така най-значимите случаи на цензура по време на комунизма. И разбира се, в края професор Калинова казва повече за разпадането на Съветския блок и дава своята оценка за този период от историята на България. Както казах и в началото на предишното видео, за мен е изключително важно един експерт, един човек на науката да изложи наистина научната гледна точка по този въпрос, за да може да всеки от вас на базата вече на фактите да си направи реална преценка за това, за периода на комунизма и да си извади своите собствени изводи. Не е да си говорим с изцяло обладани от емоциите, дали наистина при Байтошо е било по-добре или не е било по-добре. И какво ли още не. Това интервю е изключително ценно. Поне за мен беше ценно и за всеки, който обича истории, за всеки, който иска да се образова по темата, ще бъде изключително ценно. И смятам, че, както вече казах, ще даде контекста на комунизма на много хора и ще остави всеки един от тях да си направи собствените изводи. Преди да започнем един технически въпрос. Всеки от вас, който ми остави коментар под това видео, участва за награди от над 200 лева, които ще бъдат обявени в описанието на следващия клип. Освен това, аз лично чета всички коментари, имам си отделено време за това и много ми помагате да бъда по-полезен, така се каже, с видеята. И ме насърчавате, тези от вас, които ми пишат положителни коментари, ме насърчавате да продължавам да ги правя. И освен това, трети бонус, освен наградата и насърчението, е, че коментарите помагат изключително много на канала да се популяризира повече, защото YouTube алгоритъмът много харесва да се пишат коментари. Разбира се, да се пишат по-дълги коментари, а не просто благодаря. Но аз и на едно благодаря се радвам. Така че с всичко това казано, можем да започваме и със самия клип. Здравейте отново, професор Калинова. Здравейте. Последния път, когато си говорихме, стигнахме до 9 септември 1944 година. Бихте ли казали малко повече на слушателите защо е важна тази дата и какво се е случило на нея?
Тази дата е много натоварена емоционално в българския политически календар. До 89-та година тази дата беше национален празник и комунистическата партия беше издигнала в култ като начало на нейното управление. След 89-та година махалото отиде на другата страна и даже така хората им се щеше, ако може на една част от хората, тази дата да я няма изобщо в календара, от 8-ми да се минава на 10 септември, толкова им беше черна тази дата. Но ние сега тук говорим като професионални историци и смятам, че трябва да се отнасяме с така дистанцирана обективност към нея. Оценките за 9 септември варират от народно въстание, както в един период комунистическата партия го определяше, социалистическа революция, пак от определение на онази партия. Сега обаче историците са така единодушни, че става дума за държавен преврат. Забележете, че определението, което сложих, е държавен, а не е военен преврат, защото в българската история имало военни преврати, този от 23-та година, този от 34-та година е военен преврат, т.е. насилствена смяна на управлението в страната, докато на 9 септември е преврат, без никакво съмнение, но моето мнение, не казвам, че това е на всички историци, но моето мнение е, че за разлика от превратите 23-та и 34-та година, този на 9 септември няма характеристиките на военен преврат. В предишните два преврата имаме организирана военна структура. Това е военния съюз, легалния военен съюз 23-та година и тайния военен съюз 34-та, които извършват военните преврати, пряко участват военните съюзи и самите военни имат своя визия за управлението. И после участват в управлението. Докато на 9 септември, разбира се, че участват военни, обикновено това са, известно е, че това са едни млади офицери, които участват в самия акт на завземането на властта вечерта на 8 срещу 9 септември, но те не действат от името на военна организация, каквато няма. Тайния военен съюз е разтурен 36-та година. Те участват в преврата от името на Отечествения фронт и те наричат себе си офицери отечествено-фронтовци. Но те не са били офицери, рано? Да, те са офицери. Okay. Да, те са офицери. Това е част от успеха на Отечествения фронт, че успява да привлече част от военните на своя страна. И те участват във взимането на властта, но за да я предадат на Отечествения фронт. Така че да, държавен преврат с участието на военните. И това, което е важно, според мен, е, че в случая от 8 срещу 9 септември голяма е ролята на външния фактор. Разбира се, вътрешно политическото развитие на страната, самото създаване на Отечествения фронт, за което говорихме миналия път, партизанското движение, ролята на комунистическата партия, всички тези неща са важни, но за да се случи 9 септември, най-важно е външния фактор. Т.е. хода на военните действия, антихитлеристката коалиция, отношението в нея между щатите, Великобритания и Съветския съюз и забележете договореностите между тримата големи – Чърчил, Рузвелт и Сталин. В тази връзка искам да ви попитам, предопределено ли беше поставянето на страната ни в съветската сфера на влияние след войната? От един момент нататък, да. Това зависи от хода на военните действия и точно от договореностите между бъдещите победители. Мисля, че нашата съдба в много голяма степен се решава на Техеранската конференция през ноември-декември 1943 година. Това е всъщност първата среща на тримата големи и въпросът, който ги събира на тази първа среща по рода си, след това ще има в Ялта и в Потсдам, в малко по-различен състав вече в Потсдам, но това, което ги събира, е един много важен въпрос в хода на войната. Въпросът за Втория фронт, защото дълго време в хода на Втората световна в Европа военните действия се водят на източния фронт, на хиляди километри на източния фронт, докато на запад в Европа няма военни действия. Западните съюзници воюват в Тихия океан и също Япония и в Северна Африка. Но есента на 1943 година западните съюзници извършват десанта в Сицилия. Те стъпват вече в Италия. Италия капитулира. Това е ключов момент във войната. И това налага да се съберат Чърчил, Рузвелт и Сталин вече лично в личен разговор и да вземат решение къде освободените, така се каже, войски на западните съюзници
съюзници, англичаните и американците, да нанесат удара в Европа, така че да затворят клещите около Германия. И те вариантите са два. В Северна Франция да ударят в Нормандия, оттам да се придвижат към Германия, или тук на Балканите да дебаркират в Гърция и от Патра в Пелопонес да се движат нагоре към Германия. Вие споменахте, че Чърчил е бил за Южна Франция. Това му е светлата мечта. Да. Това би му дало основание неговите войски да отидат там, където са му големите интереси, в Гърция, в Източното Средиземноморие, и това е неговата чисто политическа мотивация да иска втори фронт тук на Балканите. Докато Рузвелт е категорично посъветван от своите съветници, че този втори фронт трябва да бъде в Северна Франция, както и да го гледа географски е по-близо до Германия, и това предопределя и нашата съдба. Значи варианта тук да дойдат войските на западните съюзници щеше да постави България в други условия, но забележете, това не означава с днешното ни мислене автоматично, че Чърчил би забравил това, че ние сме негови противници в хода на войната, че ние сме посегнали на любимата му Гърция, като сме си върнали Беломорието. Тоест, тук може малко да си помислим и да поразсъждаваме, ако се беше реализирал този вариант на втория фронт, на Балканите, какво би се случило с българската съдба. При всички случаи тук щяха да минат западните съюзници и съдейки от поведението на Чърчил и от документите, с които разполагаме, нашата съдба поне в първите години нямаше да бъде много утешителна. Така се спомням за един документ от Foreign Office, който изпраща до Държавния департамент, не помня миналия път дали го споменахме, от лятото на 43-та, малко преди да почине цар Борис, в който англичаните директно казват на американците, че те не могат да дават никакви обещания, че след войната България ще бъде запазена като самостоятелна държава в бъдещата Балканска федерация, която те искат да направят тук на Балканите. И след това следват едни много нелицеприятни приказки за самия цар Борис и за българските политици. А що се отнася до териториалното разположение на границата между България и Гърция, като имаме предвид как защитават англичаните гръцкото искане за една десета от българската територия и граница почти по Марица през 46-та година на Парижката мирна конференция, можем да се запитаме дали нещо би спряло англичаните да удовлетворят това гръцко искане, ако беше реализирана идеята втори фронт на Балканите. А какво ги е спряло? Реално съюз ли? Хода на военните действия, защото след като се вижда, че тук няма да бъдат войските на англичаните и американците. Всъщност тук една скобичка само да допълня, че това е важно може би за по-нататъчния ход на нашия разговор. Все пак англичаните и американците, на които ние сме обявили война 41-а, извинявайте, те правят един проект за примирие, което трябва да предложат на България лятото на 44-та година, и там от 13 точки много ясно е казано, че българската държава ще бъде окупирана. Там се предвижда, буквално е казано, свободно движение на съюзнически войски през българска територия за сметка на българската държава, което спокойно може така тълкуваме като окупация, и имат едни там 11-12 член на този проект за примирие, който също не вещаем много светла съдба за България, защото там се казва, че България трябва буквално да изпълни всички по-нататъчни искания на съюзниците, каквито и да са те. Тоест, каквото ни кажат, това трябва да правим и като репарации, и като територии, и като всичко. Варианта да запазим обединението с Вардарска Македония и Беломорието би бил абсурден в тази ситуация. Така че този вариант не се реализира именно заради споразумението между големите за втори фронт в Северна Франция. Лятото на 44-та година, не съвсем лятото, защото е май месец, 44-та година, Чърчил трябва да мине към друга тактика, за да гарантира интересите си в Гърция, след като няма да може с войските на западните съюзници да гарантира интересите си. В скоби да кажа, че той има голям проблем с Гърция, тъй като там мощно съпротивително движение е дело на гръцките комунисти и на левите партии. Чърчил никак не би искал след края на войната съюзника му Гърция да бъде управлявана от леви партии, от комунисти. И затова за него е толкова важно или да бъдат западните съюзници там, или да се разбере с Сталин, така че Сталин да не подкрепи комунистите в Гърция. Разбираме, че това би било много тежък компромис, който Чърчил би поискал от Сталин.
нали, Сталин да се откаже от толкова вече близко реализуемата идея за излаз на топло море. Една Гърция, управлявана от леви партии, това чудесно би обслужило интересите на Сталин, нали, в този момент. Правим кратко прекъсване от подкаста и ще продължим след секунди. Нека ви кажа някои думи за това, защо е важно да се абонирате за канала, ако харесвате видеята. Както всички много добре знаем, YouTube много често промотира забавно съдържание за сметка на образователното, каквото е съдържанието в този канал. Причината за това е, че забавните клипове правят много повече гледания от тези, които са с образователна тематика. Това е причината YouTube много често да скрива от вас подобно съдържание. Единственият начин да върнете силата да избирате в свои ръце е да се абонирате за канала, но да го направите с камбанка. Защо с камбанка? Защото в правилата на YouTube ясно пише, че платформата сама решава какво видео да представи пред потребителите, независимо от това дали те са абонирани за конкретен канал или не. Така че чистият абонамент реално има много, много малко значение в очите на YouTube. Единственият абонамент, който има реално значение, който гарантира, че съдържанието ще достигне до вас, е абонаментът с камбанка. Какво ви обещавам в замяна на вашия абонамент? Обещавам ви, че ще каня страхотни гости, до част от които достъпът никак не е лесен. С част от хората трябва да се оговаряш с месеци, за да може да запишат до студиото. При други пък трябва да търсиш контакт с тях през много различни хора и като цяло е процес, през който знам, че голяма част от подкастерите в България няма да минат, но за мен си заслужава тези хора да бъдат чути и смятам, че имат какво да кажат, така че да обогатят живота ви или да ви образоват по теми, които имат значение. Какво направите сега? Задължително се абонирайте с камбанка, както ви казах. Ако вече сте абонирани за канала, тогава цъкнете и камбанката, за да може да си гарантирате, че ще получавате всички нови видеа. Благодаря ви, обратно към подкаста. А той защо се отказва на практика от Гърция? Сега ще обясним, защото най-важното е това, от което трябва да изходим, е желанието на антихитлеристката коалиция да бъде единна в името на голямата цел, разгрома на Германия и Япония. И на това е подчинено желанието за компромиси, разбира се, не там, където са им основните интереси. И в случая как Чърчил ще се изиграе картите, знаеки, че е изключително важно да се запази това единство, през май 44-та година английската страна ще направи една, да го нарека така, оферта на Сталин. Офертата е, съгласни сме да имате пълна свобода на действие, вие руснаците в Румъния, обаче искаме пълна свобода на действие да имаме ние в Гърция. Това е предадено по дипломатически път на съветската страна, т.е. Чърчил иска жертва Румъния. Нали? Очевидно няма и как да не я жертва. Оттам Румъния е във война с Съветския съюз. Тя участва с войски на източния фронт. Оттам минава пътя на съветските войски към Германия. Така че отстъпката на Чърчил е никаква. Нали? И без неговото разрешение Сталин си мине през Румъния и ще прави каквото иска там. Но това, което той иска от Сталин, е Сталин да не праща войските си на юг до Гърция или поне политически да не подкрепи комунистите там. Защо Чърчил смята, че Сталин ще удовлетвори това, този сериозен компромис, който той иска от него? Отговор е заради общия враг, заради много по-голямата цел, разгрома на Германия. И тук е малко любопитна ситуацията, може би на вашите слушатели и зрители ще им бъде интересен какъв е съветски отговор на това предложение. Сталин изиграва картите си също добре дипломатически, не отговаря директно на английското предложение, а се обръща с писмо към Рузвелт и казва: получих такова и такова предложение от английска страна, но преди да отговоря, ние сме съюзници, интересуваме вашето мнение. Прекрасно знае какво е мнението на Рузвелт изобщо за подобни договорки в хода на войната. Значи Рузвелт е принципен противник на подобни договорености. Той смята, че голямата цел, разгрома на Германия и Япония, не трябва да бъде размивана в такива по-несъществени от негова гледна точка проблеми, защото може да се създаде напрежение в коалицията, може да се създадат конфликти, а това не е хубаво за разгрома, бързия разгром на Германия. Действително Сталин получава това, което иска. Скандал между Рузвелт и Чърчил, една така епистоларна престрелка между двамата, която трябва около 2 месеца. Вие защо не ми казахте? Щях да ви кажа, ама първо попитах Сталин. Но каквото и да е, всъщност важното е сигнала, който Чърчил е изпратил на Сталин, и сигнала е: ако искате да запазим съюзническите отношения, трябва да се откажете от Гърция. Това е компромиса, но пък развързани ръце в Румъния, а през лятото на 44-та, в едно от писмата отговори до Рузвелт по този спор, Чърчил прибавя към Румъния и България. Той казва: нищо не можем да направим за Румъния и България, на които руснаците вече са посегнали. Още не са... Тоест ние случайно така сме добавени. Той си дава сметка, че и в България нищо не може да направи така, както и в Румъния.
Но в последствие добавя България. Първоначално се опитва търгува да, само Румъния. Да, защото хода на военните действия приближава България. И на 23 август Румъния капитулира и съветските войски са на Дунав. Нещата са неспасяеми. Защото спасяеми са в един кратък интервал от време, ако България беше подписала примирието с западните съюзници. Тъй като България няма скъсани отношения, това е голяма заслуга на цар Борис, че успява да удържи в хода на цялата Втора световна война запазването на дипломатическите отношения с Съветския съюз. Защо казвам, че е голям успех? Защото това би могло да даде възможност за лавиране в някакъв момент. Обявили сме война на щатите и Англия, но имаме запазени дипломатически отношения с Съветския съюз, третия от голямата коалиция. И лятото на 44-та Съветския съюз ни предлага да бъде в ролята на посредник за водене на преговорите с щатите и Англия. Значи не просто да участва като наблюдател, което му предлагат щатите и Англия, наблюдател в подготвянето на текста на примирието с България, да бъде реален участник. Това би го изравнило без да обявява война на България, да има наравно с другите две държави ключова дума как ще се управлява страната след това. И това е офертата на Съветския съюз, буквално предадена чрез дипломатическите служби на съветската страна. Ако България, се казва в един такъв дипломатически документ, е по-смела, Съветския съюз може да се опита да издейства по-изгодни условия за примирието, защото не сме във война с него. Но този прозорец, да го нарека от време, където този шанс е възможен, много бързо изтича поради напредването на Съветската армия. Тя не може безконечно да стои на Дунав и да се чуди дали да мине на юг от България или да не мине. И поради нерешителността, бих казала, липсата на политически опит и гъвкавост на българските управляващи в този момент. Ние коментирахме между другото миналия път. Да, спомням си, но за да направя връзката с 9 септември. Значи, Съветския съюз края на август все още няма изготвен план за настъпление в България. На мен това ми се вижда много симптоматично. Разбира се, не познаваме съветските архиви, те са затворени, но за да нямат те план за настъпление в България, очевидно са разчитани на дипломатическия вариант. Разбира се, че те биха изпратили една част от своите въоръжени сили в българската територия, ако България беше подписала примирието с тяхно участие предварително, без обаче да бъдем във война с Съветския съюз и без да бъдем окупирани. Те биха могли да изпратят, защото за тях е важно да разположат свои военни части във Варна и Бургас, близост до проливите. Това е много важен елемент от съветската политика в този момент. Затварянето на входа към Черно море. Но можеха да не обявяват война на България и да не отделят толкова голям контингент тук. Тяхната цел военната е Берлин, а не София, нали така? И тук е вече и проблема с българските управляващи, които забавят много нещата. Вече в опит да предотвратят влизането на Съветския съюз с армията си тук. Първо обявяваме неутралитет, който никой не признава на 26 август. След това регентите назначават кабинета на Константин Муравиев, който вече от легалната опозиция, от хора, които са били против Германия. И тези хора канят Отечествения фронт, пазят му до края няколко министерски кресла. Кабинетът е непопълнен, защото се пазят за представители на Отечествения фронт, а те не искат да участват там. Вече искат сами да управляват и в крайна сметка има една договореност и това ми се вижда важно, за да разберем една хронологическа непоследователност тук на Съветския съюз. На 4 септември вече той има своя план за навлизане в България, той е изготвен, чакат да видят каква ще бъде политиката на кабинета на Константин Муравиев и вместо да дочакат скъсане на отношенията, за което и в Лондон, и в Вашингтон, и в Москва настояват, българските управляващи заявяват официално, че те ще ли да продължат да пазят политиката си на неутралитет, което е абсолютно безсмислено в този момент. И не случайно на следващия ден Съветския съюз вече няма какво друго да чака, които това правителство не скъса отношенията, кое би скъсало, и вечерта на 5 септември обявява война на България. Но съветските войски не влизат в страната, а изчакват вътрешния фактор да се подготви за овладяване на властта отвътре. Т.е. кабинета на Муравиев да бъде свален от Отечествения фронт, само че това да стане без много пряка връзка с навлизането на съветската армия тук. Защо, образно казано, пази поведение Сталин в
този момент. Какво му пречеше да си вкара войските, когато реши, и вече в условията на окупация да бъде властта предоставена в София на кабинета на Отечествения фронт. Това, което му пречи, е на поредната договорка между големите, и тази договорка е от Московската среща 43-та година, когато по настояване на американците е прието едно решение, а то е там, където навлизат войските на съюзниците, да не използват тези войски за други цели, освен за целите на войната. Простичко казано, да не съветските войски да не носят на щиковете си съветския режим. За да се спази тази оговорка, всъщност съветската армия изчаква на Дунав няколко дни, изчаква Отечествения фронт да си подготви за вземането на властта отвътре. Не е никаква изненада този преврат, нито един преврат в българската история не е изненада за властите, този пък най-малко. И той даже трябвало да се случи малко по-рано, на 7 срещу 8 е трябвало да се случи преврата, но комунистическата партия се договаря с военните части в София, така че да бъде максимално безкръвен преврата и да бъдат овладени институциите без особени проблеми. Затова е изместено малко по-нататък на 8 срещу 9, когато на 8 започва навлизането на съветската армия и вечерта е извършен преврата, който води на власт един предварително договорен кабинет от хората от създадения 42-а година Отечествен фронт. Този кабинет е на коалиционна основа, в него предварително са разпределени местата и той е по формулата 4-4-4-2-2. Четирима души от Комунистическата партия, четирима от Земеделския съюз, четирима от Звено. Звено е много интересна организация, за която миналия път говорихме. И по двама от Социал-демократическата партия и двама така наречени независими интелектуалци. Това, което прави впечатление, е, че комунистите са малцинство, нали, в това правителство. Те са само четирима от общо, струваме се, 16 бройката. И дори министър-председателя не е комунист. Това е звенаря Кимон Георгиев. Ключови министерски постове, каквито са на външния министър и на военния министър, не са в ръцете на комунистите, а в ръцете на коалиционните им партньори, на звенарите. Тоест постовете, които са насочени към образа на България навън, са извън ръцете на комунистите, защото Сталин е много внимателен с оглед на своята голяма стратегия за разбирателство с Запада към този момент, да не покаже, че в България се извършва съветизация. Затова кабинетът има коалиционен характер, затова комунистите не са на първо място като мнозинство и тези ключови министерски позиции не са в техни ръце. Обаче в техни ръце са онези министерски постове, които ще се окажат ключови за вътрешно-политическата трансформация. Министър на вътрешните работи, министър на правосъдието, това са все постове, които ще им дадат много сериозни лостове за вътрешната трансформация по-нататък. Така че това е кабинета, който идва на власт на 9 септември и в следващите 4 години, аз тук ще изразя едно несъгласие с така често срещаните оценки, че на 9 септември в България се установил комунистически режим. Първо с този състав на Министерския съвет няма как това да е така, но това е само един от аргументите. Другият е, че България продължава да бъде монархия. България е запазена, възстановена е Търновската конституция и тя се запази чак до декември 47 година. До референдума ли? Да, нали? Значи референдумът е за републиката 46-та и след това след една година вече е изготвена и републиканската конституция. Тоест ние до септември 46-та сме монархия. Освен това, за този период можем да кажем, че има политически плурализъм, значи многопартийна система, в която от есента на 45-та вече има и опозиционни партии, то няма общо, ние това го споменахме при периодизацията в първата ни част на разговора, че в тези няколко години комунистическата партия набира скорост, тя е първоначално е първа между равни, още следващите години набира скорост и успява да елиминира първо наследниците на предишния режим и с след 9 септемврийските репресии, и с Народния съд, и с лагерите, които се възобновяват. Значи лагерите са, тук в скоби да кажа нещо, което се създава още в предишния период, 40-та година. След това те са закрити, защото в тези лагери предишната власт вкарваше комунисти, анархисти и леви земеделци. Но декември 44-та година Отечественият фронт с
ново гласуване с наредба закон, създава отново лагерите с друго име. Те се наричат трудови възпитателни общежития. Тогава никой не гласува против. Това е доста любопитно. Министерският съвет взима това решение и всички са за възобновяването на тези лагери. Така че с Народния съд, с лагерите, с репресиите са отстранени. Връщаме се към епизода след секунди, а сега е време за кратка реклама. Новата ми книга «Да убиеш дракона» е вече на пазара. В книгата засягам важни всички теми, като това как да имаме повече дисциплина на базата на много странен метод, който сам съм си измислил, не съм срещал в книгите, но работи изключително, изключително ефективно, защото елиминира въпроса за това да бъдем дисциплинирани или не. Просто нямаме друг избор, освен да бъдем дисциплинирани. Знам, че звучи странно, ще прочетете в книгата повече. Пишете това как да придобием по възможно най-лесния и бърз начин увереност в която искаме област на живота. Много хора тръгват грешно към придобиването на увереност и съответно се провалят. Но ако го правите по правилния начин, всъщност значително увеличавате шансовете си да успеете. Също така пиша и за интуицията и за това как да я подобрим, за да може да взимаме по-добри решения в живота си, използвайки метод, който наричам медитация върху хартия. Напиша книгата ми отне почти 4 години, около 400 прочетени книги, много изписани тетрадки с разсъждения и много проба грешка на бойното поле на живота. Като знанието, събрано в тази книга, не е преписвано от някой западна книга или нещо такова, просто всичко е автентично, всичко е мое, всичко е смляно така, че да има практически стъпки след всяка една глава. Не съм оставил някакви теми да висят във въздуха, без накрая на всяка от тях да има реални практически стъпки за това как може да приложите това, което е научено. И това смятам, че всъщност е най-ценното нещо в тази книга. Каквото и захванете, винаги знаете каква е следващата ви стъпка, за това да подобрите съответната област на живота ви. Ако това е нещо, което ви интересува, книгата можете да намерите на линка в описанието към този клип. А сега да се връщаме към подкаста. Но те как успяват да ги наложат при условие, че реално са малцинство в първоначалния кабинет? Как успяват да наложат комунистите? Как успяват да стават хегемон? Добър въпрос. Значи първите няколко седмици и месеци до към края на 44-та година коалицията на Отечествения фронт действа много единно. Всичките решения са взети без обструкции. Ама имайте предвид, че там са съмишленици тези хора, защото тяхната цел е да овладеят всички властови позиции и да елиминират предишните управляващи. Включително и наредбата закон за Народния съд също е взета със съгласие. Тя е в очевадно противоречие с Търновската конституция, която забранява извънредни съдилища. И въпреки това, за нея гласуват всички. Включително в правителството има двама професори от юридическия факултет, а един от новите регенти, това е професор Венелин Ганев, той е конституционалист, той подписва тази наредба закон. Съм учил по негови учебници, между другото. Абсолютно, той ще бъде опозиция на комунистическата власт, но те разбират тогавашните управляващи, че Търновската конституция надживяла времето си вече. В този момент има други императиви и не може буквално да се следва духа на конституцията. Но те не могат тук така да отменят. Разбира се, те фактически могат да не я прилагат, но... Те не отменят никога. Тя не е суспендирана просто никога. Просто я игнорират на практика. В един момент така заявяват, че действат в нейно име, че са дошли на власт, за да възстановят, това е част от манифеста на ОФЕ, да се възстанови Търновската конституция. Но има текстове от нея, които смятат, че в новите условия не са адекватни. Това е създаването на Народния съд и такова нещо. Разбира се, когато взимат решението за така наречения Народен съд, те имат предвид и други фактори, че още в този проект, за който говорихме, на англо-американския проект за примирието, там изрично беше казано, че България е длъжна да проведе съд над виновниците за въвличането на страната в войната, над военнопрестъпниците, буквално е казано. И ако човек познава историята на Втората световна, ще види, че западните съюзници, особено Чърчил, са много така разгорещени привърженици за съденето на виновните за започването на тази война. Това е разбираемо от всякаква гледна точка, но това, че има такова изискване към България, то после буквално мота мое в следващия проект на примирието включено, така че българските управляващи знаят, че трябва да има такава форма. Тя става на правосъдие. Тя се случва във всички европейски страни, в победени и в победителки има такива процеси. Така че едно е, че трябва да го проведем и затова можем да разберем защо коалиционните партньори на комунистите гласуват за Народния съд. Съвсем друго нещо е как ще бъде проведен той.
И там това е големия проблем. Не, че го е имало, а проблема е в това, че под съдебна отговорност се привличат, примерно, регентите, които по Търновската конституция не подлежат на съдене. Това са едно царя да съдиш, нали? Регентския съвет. Депутатите от 25-то ОНС за изказани мнения в Народното събрание. Това би обезсмислило парламентаризма. И министрите, които по Търновската конституция се съдят по друг начин, от специален държавен съд. Така че те виждат, че това е в разрез, нали, гласуват за него, но не подозират, че такъв широк обхват ще включат съдебните действия, че такива хора ще бъдат привлечени. Но тези хора като цяло принципно не носят отговорност за решенията, които са взели в рамките на служебните им задължения. Значи политическа отговорност, разбира се, носят, но тук става дума за политическа съдебна, носят, говорим за съдебна отговорност. Да. Така че в България действат много. Мисля, че бяха 135 състава, 13 са в София, другите са регионални състави на Народния съд. Много са съдебните процеси, над 9000. А смъртните присъди са нещо, което действително шокира. Те са на 2730 произнесени смъртни присъди. Сега трябва да кажа, че не всички са, поред причини не всички са изпълнени. Една част са произнесени на хора, които са ликвидирани още след 9-септемврийските репресии, т.е. действа назад законодателството, което е доста странно от чисто юридическа гледна точка, но разбираем от политическа в онзи момент. Целта е да се осъди явлението, предишното управление. Разбира се, аз смятам, че най-проблемният момент в Народния съд е намесата на комунистическата партия в произнасянето на присъдите, в формулирането на присъдите. Какъв смисъл намесване? Дори народните обвинители, така наречените народни обвинители, искат много по-малки присъди, да не говорим за тези смъртните, и разполагаме с един документ от заседание на Политбюро, където са привикани народните обвинители да дадат отчет предварително какви присъди смятат да искат. Представете ли? Значи, вика ги Политбюро на Комунистическата партия да им държи сметка какви присъди ще поискат. И на тази среща той е така, човек изтръпва като чете, защото реакцията на ръководителите на Комунистическата партия е как така толкова ниска присъда. Разбира се, че трябва да е смъртна присъдата, завишете я тука. Как няма да бъдат съдени, примерно, кабинета на Константин Муравиев? И той трябва да бъде съден. Слава Богу, не ги осъждат на смърт. Единствените министри, които не са осъдени на смърт, са от този кабинет, нали, на Константин Муравиев. Но трябва да бъдат съдени. Имайте предвид, че съдебните присъдите са придружени с лишаване от граждански права, с конфискация на движимо и недвижимо имущество. Да не говоря, че потърпевшите и техните семейства носят това клеймо дълго време след това. Така че Народният съд е гласуван от Министерския съвет, одобрен, но провеждането му и намесата на Комунистическата партия, огромния брой смъртни присъди и то към такива хора, които странно защо съветниците, нали, на царя, примерно, трябва също да... И регентите също, между другото. Да, аз бях потресен, когато прочетах, че са осъдени на смърт, защото те не са имали... поне не знам аз да са имали някакво пряко отношение към военните действия. Един регент е Богдан Филов. Да, Богдан Филов, да, окей. Okay. Да, така че по-сложно е, но има един на друг... Принц Кирил, примерно. Да, принц Кирил да тежи на съвестта на Богдан Филов, който го вкарва абсолютно неконституционно в това регентство. Това малко се коментира, че когато е създадено регентството през 43-та година след смъртта на царя, то е абсолютно неконституционно, защото трябва да се избере от Велико народно събрание, ама Филов го е страх да прави избори в онзи момент и прокарва избора му през обикновено народно, което е нарушение на конституцията. И другото нарушение е, че роднини на царя могат да бъдат в настоятелството, в никакъв случай не в регентството. Така че той няма място там. И въпреки това виждате Богдан Филов, който си прави каквото иска с конституцията и вкарва принц Кирил вътре. Той след него всеки си прави май каквото си иска с конституцията. Иска да ви попитам за тези народни съдилища. Имало ли е реално някакъв процес на съдебно диране, т.е. представени ли са доказателства или просто са произнасяли присъди? Имало ли е някакъв равен съдебен процес или е било абсолютно всичко? Абсолютно. Тези външната форма на съдебните процеси е спазена. Значи има си народни обвинители, има си адвокати на обвиняемите, даже и по двама адвокати. Има ли оправдани? Какъв е процес на оправдателите? Има оправдани. Да, има и оправдани. Сега в момента един мой дипломант разработва много интересна
дипломна работа за шести състав. Ние до сега говорихме за първи и втори, които съдят министрите, регентите и депутатите, но останалите до 13 централни състава има много интересни състави. Примерно седми състав е състава, който съди виновните за антиеврейското законодателство, за антиеврейските мерки и там със сигурност има и, и други има, които така заслужено са осъдени за тази антиеврейска политика, но думата ми беше за шести състав, шести централен състав, където повече от 100 души са привлечени под отговорност. Това са журналисти, карикатуристи, един-двама актьори за пропаганда в полза на хитлеристка Германия. И там има няколко произнесени смъртни присъди, но те всички, ми се струва целенасочено, са към хора, които или са в неизвестност, т.е. избягали са от страната, или са ликвидирани, както Райко Алексиев, карикатурист, още около 9 септември. Така че има произнесени присъди, но хората ги няма. Или са в неизвестност, или са вече ликвидирани. Това е един вид да оправдае това убийство от 9 септемврийските репресии. А една част от тях са около 10 души са оправдани. Оправдани от съда. Така че има оправдание, разбира се, редица хора, някои са осъдени условно, има и такива, които всъщност повечето не излежават пълния обем на присъдите си, са освободени предсрочно, както примерно Фани Попова Мутафова, писателката. Но така или иначе, травмата е наистина огромна и за тях самите, и за техните роднини, за това, че са врагове и са съдени от Народния съд. Но иска само да кажа, че има още една причина да бъде Министерския съвет тогава да приеме Народния съд. И тя е свързана с след 9 септемврийските репресии. Значи тези репресии, те са търсени от комунистическата партия. Те не се случват просто от разбираемото желание за мъстъкло, нали, няколко години по време на антихитлеристката съпротива в България. Властта е преследвала партизаните и атаците, избивала ги, горяла е къщи, изтезавала ги и естествено, след това е усещането за мъст, да искаш да си отмъстиш. Но имаме и друго и разполагаме с документи, че тези репресии са толерирани и дори подтиквани от комунистическата партия. Тя смята, че за известен период от време, те наричат революционна ярост, е в полза на управляващите и тя трябва да даде удовлетворение за преживяното преди, но и да ликвидира без съд, без присъда, защото това е основното за тези след 9 септемврийски репресии, да ликвидира всички, които са били в управлението по един или друг начин и това да разчисти пътя пред новите управляващи. Но вие все пак казвате, че е имало някакъв реален съдебен процес. Именно, но тези след 9 септемврийски репресии, те траят 2-3 седмици. Тоест вие говорите за репресиите отделно от народните съдилища. Да, това, чисто хронологически тази революционна ярост, тя се случва буквално в първите дни и седмици на 9 септември. И пак казвам, тя е поощрявана от комунистическата партия. Какъв е броя на загиналите тогава, никога няма да установим, защото просто няма методика. Никой не е водил статистика, няма документи, които да изчислим. Така че всяко едно число, което можем да чуем тук, най-малкото, което съм чувала, е 625 жертви на тези репресии, най-голямото е 40 000. И всеки, който хвърля в така публичното пространство такива числа, не си прави труда да каже как е стигнал до тях. Нали? Така че това е невъзможно да се изчисли. Важното е, че това е действително една вълна, която съществува и която в един момент, забележете, почва да удря по авторитета на Отечествения фронт, който не може да гарантира живота и спокойствието, току-що дошъл на власт. Затова самите комунисти решават, че трябва да вкарат тази революционна ярост в някакви законови граници. И, че това и тогава идва Народния съд. И тогава идва Народния съд, който е обнародван на наредбата закон на 6 октомври, хем да изпълни международноправните задължения, които все едно и англо-американския проект на примирието и други окончателни от 28 октомври ще ни наложат, хем да по някакъв начин да покаже, че ние сме една правова държава, в която има закон и тези хора ще бъдат съдени по закон. Това обяснява и готовността на останалите некомунистите в правителството да подпишат тази наредба закон с надеждата, че е по-добре да бъдат съдени, отколкото да изчезваш безследно. Добре, но тези остатъка от Отечествения фронт, които не са комунистите, всъщност не са ли част от хората, които са управлявали България в
времената преди Втората световна война. Значи преди втората част от тях, да. Примерно Кимон Георгиев е министър-председател на 34-та година. Ще е правил преврат, да, точно този преврат на 34-та. За половин година управляваш, да. Но те не са ангажирани с управлението в годините на Втората световна война. Тук има един любопитен нюанс, че веднага след 9 септември има един вътрешно-политически казус и то е какво правим с онези партии, които бяха забранени 34-та година след преврата и които нямат нищо общо с прогерманската политика, като Демократическата партия, Радикалната, Народната. Те не съществуват от 34-та година. Те сега да ги възстановят ли Отечествения фронт или да не им разрешат? Те искат разрешение да се възобновят след 9 септември. И има много интересна дискусия, така с студентите, като си говорим, и първата реакция, като ги питам, кой няма да е съгласен в Отечествения фронт? Комунистите или не комунистите да се възстановят партиите на Мушанов, на Буров, на Гичев? Кой ще бъде против? И обикновено отговор е, разбира се, комунистите са против и да, ама не, както казаше един политически коментатор. Документите показват, че много така сериозно обсъждан този казус и именно не комунистическите партии настояват тези стари демократични партии да не получат разрешение да се възстановят. Защо? Защото то е много ясна логиката. Съпоставете, значи Демократическата партия, Народната партия, това са големите градски партии. Ако те се възстановят, те ще си възстановят електората, те ще участват в избори. Къде отиват управляващите в ОФЕ, Социал-демократическа партия, която също е на градския електорат, и звено, която се стреми да овладее градския електорат? Ми двете са толкова манички, че при една равнопоставена парламентарна битка те нямат шанс срещу демократическата и народната. А комунистите защо все пак са по-скоро за да това се възстановят партиите? Това е хубав въпрос. Значи, другите можем да ги разберем от гледна точка на партийния им интерес, че това са, ако се възстанови БЗНС, Врабча голяма, БЗНС на Димитър Гичев, БЗНС на Никола Петков, също няма да има шанс на изборите. Така че по-любопитно е логиката на комунистите. Защо те са за? Това е част от внушението, което им е направено от Съветския съюз. Това е голямата политика, стратегията на Съветския съюз, формулирана, и аз ви благодаря, че го питате този въпрос, защото нещо важно, което ни обяснява тези първи следвоенни години. Съветския съюз след Техеран формулира за първи път януари 44-та своя следвоенна стратегия. Тоест каква политика ще следва след края на войната. И това е много любопитно като насока и то може да ни обясни тези първи години след 9 септември. Защо не? Няма логика иначе, така като се замислите, през толкова държави минава Съветската армия, Румъния, България, Унгария, Югославия, какъв и беше проблема да кажа, тук ще управляват комунистическите партии, така както е при нас в Съветския съюз и правят същото, което правихме ние в 17-та година. Защо не го правят? Защо разрешават навсякъде да се създадат коалиционни правителства, в които, разбира се, участват комунистите, но едни от коалиционните партньори. Така че отговорът е в съветската стратегия, приета през януари 44-та година. Тя е много логична, тя трябва да бъде обяснена. Логична, защото Съветския съюз знае, Сталин знае, че след войната ще има ореола на победител. Обаче, освен този морален ореол на победител, всичко останало е съсипия, така да се изразя. Държава, която 4 години военните действия се водят на нейна територия, е с разрушена инфраструктура, разрушена индустрия, демографски колапс, трябва да го кажем. И в тази ситуация Съветския съюз има нужда от възстановителен период. Той не може веднага да тръгне да реализира най-важната си идеологическа задача, световната пролетарска революция. Да изнесе на щиковете на съветската армия. Защото просто не може да си позволи да издържа тази световна пролетарска революция. Той самия Сталин искал ли всъщност да изнася? Аз, колкото си спомням, сякаш Троцки е бил по-настроен това да изнася. Сталин е прагматик, абсолютен. Значи той действа от гледна точка на интересите на своята държава и според конкретните условия. Той си дава сметка, че след войната той трябва да възстанови икономиката, да възстанови армията, да възстанови населението и чак тогава да направи този износ на революция. И заради това в този документ, който
излезе от съветските архиви много трудно, благодарение на част от руските ни колеги, но там много ясно се казва, че Съветския съюз има нужда от 30 до 50 години разбирателство с Запада. Това е възстановителния период. Вижте, това е един човешки живот. Това показа какво е състоянието на Съветския съюз, за което и самите управляващи там си дават сметка. 30 до 50 години разбирателство, за да може да се възстанови Съветския съюз. Разбира се, тази времева ограниченост води до логичния въпрос след 30 до 50 години какво? Защо има ограничения? Защо въобще да няма разбирателство с Запада, а се слага една темпорална граница? И отговор е, защото като се възстанови в този период Съветския съюз, той ще премине към вече своята основна идеологическа задача – Световната пролетарска революция. С други думи, Сталин си остава комунист, но отмества основната цел с тези 30 до 50 години. И тъй като разбирателство с Запада означава компромиси, най-важният компромис, който той ще направи, е Източна Европа, както казва Чърчил, плода на войната, с който се здобива Сталин, да не бъде съветизирана незабавно, а да избере един друг път, пътя на народната демокрация. Тоест да участват комунистите в управлението в източната съветската сфера, но те да бъдат балансирани от други политически партии. Защо? За да бъдат приемливи за Запада. И Запада да продължи сътрудничеството, което вече е изградено Втората световна война. И то Сталин има интерес от него. Сталин на практика е осъзнавал, нали, демографския, индустриалния и какъв ли не проблем на Съветския съюз, които са имали, и реално искал някаква форма на разбирателство, но тя не се е реализирала със сигурност в рамките на тези 30-50 години. Абсолютно, за 3 доста, години. Доста бързо е приключила, да, нали, тази доктрина, да, руска доктрина. И тук трябва да ме попитате вероятно, да, защо? Защо Сталин се е провалил, да, с тази политика? Ами ще ви попитам. не, то значи има някаква, има разбира се, обективни стечения на обстоятелствата, но според мен има и една вътрешна слабост тази стратегия на Сталин. Тя е разчетена на нещо, което той чува в Техеран. Тя е разчетена на Рузвелтовата политика, защото ако искаш взаимно разбирателство, ти трябва да си сигурен, че и другата страна го иска. А той точно това чува. На московската среща и после на техеранската среща, американската страна в лицето на Рузвелт и неговия държавен секретар ясно показва на Съветския съюз, че щатите са готови за сътрудничество след края на войната. Това е голямата идея на Рузвелт за четиримата полицаи, които, в хубавия смисъл на думата, охранители на мира в света, сред които единия е Съветския съюз. Сиреч щатите са готови да признаят, че Съветския съюз е вече равнопоставен на тях след войната. Но те поставят и своето условие, което ние преди малко споменахме. Съветската армия да не изнася революция, да не болшевизират страните, в които минава Съветската армия. И на базата на това, което чува Сталин от Рузвелт, той изготвя тази стратегия. Тя е плод на вече анонсираната американска политика. Ама американската политика се мени. Първо, защото Рузвелт умира 45-та година през пролета и Хари Труман, като става негов наследник, това вече е средата на 45-та, обстановката е друга, той е друг политик. И второ, защото ако се поставим на мястото на щатите, те защо трябва да дават този възстановителен период на Съветския съюз? И те като него са победители, нали? Обаче пък са страната с най-мощната индустрия в момента, с най-мощната икономика. И освен това, от лятото на 45-та година имат и притежанието на ядрената бомба. Така че техният интерес не е да дават отдихи и да възстановят свой идеологически противник. И това на практика кара Сталин да скъса тази доктрина. Да, осъзнавайки, не са 30-50 години, а още 47-ма година след анонсирането на доктрината Труман, на плана Маршал, и той трябва просто да вземе мерки, за да не изгуби и източноевропейските страни, които е придобил по този начин. Добре, нека се върнем малко към България. И да кажем някакво думи за, т.е. вие да кажете някакво думи за външната политика, а именно Федерацията с Югославия, потенциалната, Вардарска Македония, Беломорието, Южна Добруджа, какво се случва с тези земи, да, в този период? Това е големия проблем за националното обединение. Ние бяхме на
по-малко от една ръка разстояние с националното обединение през войната. Това беше големия проблем, който, заради който участвахме в Балканските войни, в Първата световна и след това във Втората, да постигнем обединението на българската нация в една държава. И при 1941 година с влизането на българските войски във Вардарска Македония и в Беломорието, сякаш го постигнахме, а пък септември 1940 година Южна Добруджа беше присъединена. За съжаление, това нямаше как да бъде запазено при положение, че България е победена държава и при положение, че Вардарска Македония е в Югославия, Беломорието в Гърция, две държави, които са съюзнички на антихитлеристката коалиция. Да дадат на германския съюзник две територии, които са на съюзниците, това просто няма как да се случи. Така че българските войски и администрация се изтеглят от Беломорието още есента на 44-та. Англичаните тук са абсолютно безкомпромисни. Сталин не се ли опита да запази Беломорието, защото това би му дало и на него известна практика? Да, много е любопитно. В тази стратегия, за която говорих от януари 44-та, тя е доста подробен документ на едно място, там където пише какви трябва да се отношенията с държавите, в които настъпва Съветската армия. Специално за България е казано, че Съветският съюз може да се опита при благоприятно стечение на обстоятелствата да запази за България Деде Агач. Това е днешния Александрополис. Обаче е казано много условно, защото очевидно е за Сталин било какъв проблем ще бъде това за Чърчил и за Гърция. Така че това е единственото място, където е споменато, че би могло да бъде защитено българското искане. Но по-важното е да не загубим територии в онази ситуация, заради тази претенция на Гърция, за която съм ви споменала. А пък югославяните, ако и да нямат такива директно формулирани териториални претенции, те пък в лицето на Комунистическата партия на Югославия и на Тит, още от 1942-1943 година са взели едно решение, че след края на войната първо Югославия ще бъде възстановена, ама не като кралство, каквото е преди войната, защото ще управляват комунистите там, а като федерация на 6 държави, които ще влезат в югославянската южна... Тя не е ли била федерация по това време? Не е ли била всъщност кралство на сърби, хървати, словенци? Първо, така е създадена след Първата световна, след това се сменя името на кралство Югославия, а сега в края на войната, нали, Югославия капитулира 1941 година, сега Тито трябва да възстанови държавата си и той смята, че всяка една от тези области ще получи своята автономия и ще се организират като 6 държави в една федерация. Югославия ще бъде възстановена на федеративен принцип от 6 държави, така че всяка да получи своята автономия. И забележете, че шестата от тази група е държавата в територията на Вардарска Македония и тя е създадена много символно на 2 август и Линден 1944 година като Народна република Македония в рамките на Югославия. И тъй като логиката на комунистите е, че още от 1934 година, че има отделна македонска нация, която е разположена в Егейска, Вардарска и Пиринска Македония, съвсем логично би било да се създаде една южнославянска федерация, която документ се казва от Триест до Черно море, т.е. да включва Югославия и България, и в която федерация, в рамките на тази федерация, Пиринския край, където според тях живеело македонско малцинство, да бъде присъединена към вече съществуващата за първи път македонска държава, Народна република Македония. Тоест, това също е вид претенция, нали? Съвсем можеше да бъде по този начин откъснат Пиринския край от България. Така че идеята за Южнославянска федерация, тя не е на комунистите, тя съществува много отдавна, но е реанимирана в хода на войната и като може би любопитно да знаем какво мисли Сталин за тази федерация, защото така инерцията на мисълта ни води, че Сталин има интерес от такава федерация, че той бил одобрил. Това обаче е вярно само на втория етап. На първия етап Сталин смята, че и в този документ от януари 1944, че подобни федерации не са в негов интерес и ако се замислите, това е логично.
една федерация по-трудно се контролира, особено в такава голяма територия, нали, стратегически разположена. Сталин изпитва оправдани съмнения, че може да я държи под контрол. Но в един следващ момент, виждайки, че в България са на власт комунистите, в Югославия са на власт комунистите, знаейки тази прословута вярност на комунистите към Москва, в един момент, в края на 44-та, решава, че може би не е толкова лоша идеята за една Южнославянска федерация, обаче само под условие, че тя е създадена с арбитража на Москва, че е под контрола на Москва и че изпълнява замислите на Москва. Ако това не се случи, Сталин е готов да я разтури веднага. Има и още една причина, по която той ще реши, че му е изгодна тази федерация. Към края на 44-та той вижда, че Югославия на Тито, бъдеща нова Югославия, е една страна с голям потенциал, почти в центъра на Европа, с излъз на топло море, а авторитета на Тито става все по-голям и по-голям. И поради съпротивителното движение, което успял да разгърне в годините на войната, и че Сталин си дава сметка, че е хубаво да има някаква, образно казано, юзда, с която да контролира Тито, и смята, че България може да изиграе ролята на тази юзда. Ако федерацията е на равноправна основа, значи Югославия като цяло и България като цяло, си рече едно към едно, тогава България, която окупирана от Съветския съюз в съветската сфера и под контрола на Съветския съюз, ще може да служи като спирачка, като юзда, която да направлява Югославия. Затова между двете държави, между България и Югославия, се водят много сериозни преговори край на 44-та, началото на 45-та за федерация. И те не са секретни, това е много любопитно. За тях се пише, за тях се говори открито. Те се одобряват от всички в България, от некомунистите също. А от народа има ли подкрепа такъв? Да. Да се поставим на мястото на българския народ тогава. Държавата ни е във война с всички. И с Германия, и с Съветския съюз. И това е след като вече сме капитулирали. Да, това е есента на 44-та. Те първа мирни договори. Те първа борба за репарациите и за границите. Хубаво е да сме в някаква по-голяма коалиция, в някаква по-голяма общност, и ние сега така разсъждаваме. И с победителка се пак, защото да, и Югославия... с победителите, точно така. И това да ни измъкне от това незавидно положение за пореден път победена германски сателит. Така че хората в това разсъждават, по този начин разсъждават, че това е добре за нас, се привържим към победителите. И дори разговорите са на правителствено равнище, те не са между комунистическите партии. Едни проекти се носят между България, между София и Белград, и проектите, така да го кажа с по-съвременен термин, тогавашният главен преговарящ, той дори не е комунист, той е звенар Петър Тодоров, бившият ни посланник в Белград, защото там добре го познават. Той е човека, който разменя, носи физически проектите, които трябва да се съгласуват. Но в тези проекти има много сериозна разлика. Югославяните искат България да влезе, забележете, като седма държава в Югославската федерация. Тоест шесте югославски плюс седмата България, т.е. със статута на Черна гора. Това е замисъл им, това е един вид поглъщане на България, както и да го гледат. И още нещо, те смятат, че тази федерация трябва, буквално слагат срок, и срока, забележете, е 31 декември 44-та. Сега веднага тутък си риба в мътна вода. Нали, това все пак трябва да се гласува и на референдум, почти със сигурност. Ами никой не говори такива неща, като Велико народно събрание и така нататък. Не стига до такива детайли, смята, че България е под натиск, България е победена и сега е момента да направим това, което на нас ни изнася в Белград. Но това не е било санкционирано от Сталин, защото Сталин не искал също с равноправна федерация. Да, точно така. Сега ще обясним за Сталин, но другото, което югославяните искат, чрез тази федерация и оправдавайки се с нея, всъщност Пиренския край. Дори казват като така, знак за, на добра воля, нали, още преди създаването на федерацията, да бъде прехвърлен към Народна република Македония. Още преди федерацията. И изпращат там свои емисари и хора, които да подготвят населението, да му обяснят, че не е българско, е македонско и че предстои обединение с Народна република Македония. И тук българската страна има по-различно виждане. Значи, за формата на федерацията ние категорично и без никакви промени отстояваме едно към едно. Значи, няма вариант, в който България
да има проект, в който ние да сме седма република в бъдещата федерация. По отношение на сроковете също не сме съгласни с техните. Смятаме, че трябва да мине един период на съюзен договор, да се подпише договор между две отделни държави, да се види нещо като пробен брак, нали, колко, дали може да съществуват, да съгласуват политиката си и чак вече, когато се напаснат двете държави във формата на този съюз, да вървят и то в далечното, неопределеното бъдеще към федерация. Що се отнася, т.е. поетапно и отдалечено във времето. Това е нашето виждане. Mm-hmm. Що се отнася до Пиринския край, тук българската държава също отказва преди федерацията този край да бъде предаден на Народна република Македония. Казва, че това би могло да стане, обаче след създаването на федерацията. И станем в ролята на арбитър. И едната и другата страна търси Сталин за съвет. Сталин, както и вие казахте, едно към едно за него е изгодно, за неговите планове. С оглед на сроковете обаче се съгласява, че е по-добре, по-бързо да се действа, защото той знае кой ще бъде против и е правилно подозрението му. Против победителите, както се другите. Особено Англия. Защото представете си една голяма южнославянска федерация с комунисти в ръководството, просъветски и отдолу Гърция. Значи, а в Гърция е гейска Македония, да не забравяме. Ако Пиринска и Вардарска се обединят, логиката е гейска, нали, също да е там. Така че, понеже са публични разговорите и за тях се пише в вестниците, англичаните бързо научават за тях и много остро протестират. И то протестират пред Сталин. Само че не могат да кажат, вие ми заплашвате Гърция, и затова те са умели в това отношение дипломати, намират един формален претекст и формалният претекст е, че къде е тръгнала България да става, да подписва договори за федерация, тя няма мирен договор. Тя не е субект на международните отношения, докато не подпише мирен договор. В страната има окупационна съветска армия, има контролна комисия от трите държави съюзнически, ние нямаме право на самостоятелна външна политика. Тоест формалният довод кара англичаните да го изнесат на преден план, другия, вие сам казахте какъв е истинския. И ето ви поредния компромис на Сталин. Сталин се съгласява да отложи федерацията, докато България подпише мирния си договор. Това ли убива всъщност, в крайна сметка, федерацията? Не, или по-скоро не разбирателството между България и Югославия? Не, това само отлага, докато подпише мирния договор. Това си остава като цел и на двете държави. Но се случва нещо, което и до ден днешен, образно казано, сърбаме по парата на това решение на комунистите. Лятото на 46-та година в една много тежка за България обстановка, това е Парижката мирна конференция. България е така на милостта на победителите изложена. Ние разчитаме на Съветския съюз и разчитаме на Югославия. И на Полша и Чехословакия, разбира се, като победителки. Те участват в конференцията, ние и не. И Чехословакия ли се води победител? Да. Полша, Чехословакия, Югославия, да. Съветския съюз. Отделно има две делегации, белоруска и украинска, но това са гласовете, на които ние може да разчитаме. От другата страна са всичките останали, които числено са много повече. И в хода на тази парижка конференция Сталин ще събере през лятото на 46-та година Тито и Георги Димитров и по повод на федерацията ще каже остава за след мирния договор, но ще направи едно искане към Георги Димитров и то е, докато дойде време за федерацията, на Пиринския край, забележете, да бъде предоставена културна автономия. Това ще рече не политическа, нали, да се обособи, но културна. Това означава със средствата на историята, литературата, обучението, културата, населението в Пиринския край да бъде трансформирано съзнанието му от българско в македонско. Тоест да използва България времето до създаването на федерацията, за да внуши на българите в Пиринския край, че те не са част от българската нация, а са част от македонската нация, че те са македонци. Тоест това да ги направи вече подготвени за бъдещото им прехвърляне към Народна република Македония. И комунистите се съгласяват на това? И комунистите се съгласяват. Първо, защото то не противоречи на тезата на Коминтерна от 34-та година, че всеки има право на самоопределение, че има македонска, шопска, тракийска, добруджанска нация. Тоест, по-важно е да бъдеш комунист, отколкото какъв си по национална принадлежност, защото като вървим към светлото комунистическо бъдеще, тези различия ще изчезнат, проблемите ще изчезнат и затова, ако те станат комунисти, това е път към разрешаването на сложните етнически национални проблеми тук на Балканите. И затова, от една страна, като идеологическа постановка, те го разбират и нямат нищо против да го направят, ама като политици съзнават, че това означава откъсване на този край от България.
и затова не са много активни в началото. Те трябва да го приемат, защото Югославия трябва да ни защити на Парижката конференция и тя ни защитава. Гърция иска 125 милиона долара репарации, югославяните казват 15-15. А то ние всъщност там сме водили доста по-активни действия, нали, отколкото в Гърция, или се лъжа? Не, това става въпрос за окупацията. Те искат репарации за времето, когато сме управлявали Вардарска Македония и Беломорието. Така че, но, просто това е демонстративно направено, за да падне общия обем на репарациите. И действително получаваме защита и от Югославия, от Съветския съюз и от всичките тези 6 държави. Но цената, която плащаме, е много висока. Има едно потресително преброяване 1946 година, което и днес е аргумент в македонската история, историографията на Република Северна Македония. Това е първото след войната демографско преброяване в България на населението, декември същата тази 1946 година. И комунистическата партия организира така преброяване в Пиринския край, че хората да бъдат принудени да запишат себе си. Има графа в таблиците, графа национална принадлежност. И тази графа е много важно за комунистическата партия да бъде попълнено от тези хора македонец, а не българин. И една част, тези, които са комунистите и членовете на ОФЕ, те нямат проблемите. Партията е наредила, те се записват така, както е наредила партията, македонци. Но голямата част от населението е трябвало да бъде с принуда, с агитация, където има нужда и с физическо насилие, да бъде накарана в тази графа да напише македонец. И т.е. ние черно на бяло с усилията на българската държава и на българската статистика сме докарали, че населението в македонския, в Пиринския край 63-45% се записва като македонско. А какви са последиците на това? Последиците са и до ден днешен. Вие си ги преброихте, как може да говорите, че няма македонско малцинство? Пиринския край. Ето вашата статистика, вашето преброяване. Малко са пропуснали. Там има и друга графа. Графа майчин език. И понеже там няма инструкции какво да се пише, огромната част от тези, които са записали в графата македонци, в майчиния език пишат българи, което много ясно показва. Пък и самата комунистическа партия, когато се почва конфликтът Тито Сталин, самите преброители си разказват какви методи са прилагали, по какъв начин са карали хората да се пишат македонци. Но понеже питате за проекциите, аз ще кажа нещо, което много често се пропуска и то никак не е приятно в този момент да го кажа, но това са фактите и статистиката. Следващото преброяване, което е 56-та година и 10 години по-късно, когато условията са други, когато по ред причини България вече не дава инструкции на преброителите, комунистическата партия, какво да правят в Македония, в Пиринския край, т.е. оставят хората там каквото искат да попълнят в тази графа. Значи няма натиск, но няма смяна на политиката. Никой не е обяснил това, което сега обясняваме. И за историята, и за езика, и за всичко. Тоест няма промяна на коминтерновската теза, но и няма насилие. И тези хора, резултата от статистиката е ужасен. Още по-голям брой, 180 хиляди се записват македонци вече без насилие. 56-та година. Че като пуснеш духа от бутилката, нали, това е резултат. И ще се наложи на следващото преброяване, това вече е съвсем друго време, Шивков е на власт и той има друго виждане по македонския въпрос, той така в скоби ще каже, че има много грехове по националния въпрос, особено с политиката в последния етап, 84-9-та. Свързана с опита за асимилация на българските турци, възродителния процес. Там черните точки, малко да се каже, това почти граничи, що почти граничи с престъпление тази политика, да нарушиш правото на човека на име, нали, каквито и да са ти мотивите, нали, за тези неща. Но има и заслуги в политиката на България. Не говоря за икономическите, които често пъти се изтъкват, но и сега малко се знае, защото е Живков, нали, той трябва да бъде черен във всяко едно отношение, ама в историческата наука личностите не са само черни и само бели, трябва да ги оценяваме за конкретните им действия. И сега да кажа за Мартенския пленум 63-та година. Мартенския пленум 63-та година, когато Живков само преди няколко месеца вече е станал министър-председател,
с което се опитвам да придвижа нашия разговор напред също така. Аз ще го върна малко назад. Добре, да го кажа, понеже логичният завършик на тази иначе непоследователна политика на комунистическата партия по националния въпрос, на Мартинския пленум 63-та Живков излиза с един много пространен доклад, в който изнася такива тези по македонския въпрос, каквито смело мога да кажа, че са днешните тези по македонския въпрос. С оглед на историята, средновековието, възраждането, че това е един народ, една история, че това е българската история, не македонска, за езика, който е български език, за това, че в Пиринския край живеят българи, това е щекотливия момент, защото той трябва да си признае грешката на партията и той признава, казва, признава, ама не... не... Значи няма проблем да я признае, защото да, удря неговата партия, ама удря неговите противници от тази партия, които са водили тази политика, Георги Димитров и Вълко Червенков. А той е свалил Червенков от власт, така че критикувайки партията за тази политика, критикува човека, който е свалил от власт, нали, Вълко Червенков. Така че за него това е плюс даже тази критика. Освен, че му носи други, така, вписва му се в цялостната правилна концепция по македонския въпрос. Така че критикува партията за тази културна автономия, за политиката, която е водил, и казва нещо, което и днес трябва да имаме предвид. Той казва, че да, има македонска нация, само че тя започва да се създава след Втората световна война, и то само в рамките на Народна република Македония. Там със средствата на държавата, действително в продължение на десетилетия, казва той, се създаде македонска нация. Хората се усещат нещо различно от българите. Но това става след 44-та. До тогава това е българската история. И същото и за езика. Да, македонски език го правят след 45-та година. А що се отнася до Пиринския край, той буквално казва, за нас той е такъв, какъвто е Видинския, Пловдивския и останалите. Тоест, там има българско население, макар че много сме се опитвали да го променим, и това е част от българската държава и не може нищо друго да се случи там. Тоест, няма да го... Нека ви върна малко назад. Споменахте, че в рамките на Отечествения фронт комунистите са били малцинство. Как все пак успяват в периода 48-53-54 година комунистите да установят едноличен режим на управление? И ако може да кажете някакво думи за референдума за република? Да, съвсем логично е. Ако в началото те са примус интер парес, нали, първи между равни, как те успяват да овладеят всички лостове? Всъщност започват много бързо да ги овладяват. Още в 45-та година, когато се подготвят първите след войната парламентарни избори в страната, комунистическата партия вече е придобила самочувствие. То се дължи и на членската маса. Сега може да не звучи невероятно, обаче в рамките само на няколко месеца членската маса на комунистическата партия набъбва в пъти и тя става най-многобройната партия в онзи момент. За няколко месеца. Всеки иска да е с победителите. Това е обяснението. Само по тази причина. Дори градската аристокрация. Тази, която не е, нали, жертва на репресии и народни съдилища. От една страна имате надеждата, че са дошли хора, които не са опетнени в предишното управление, че може да тръгнат по пътя, който разчитате да тръгнат. От друга страна има репресиите, които те извършват, и ако не си с тази партия, рискуваш пък да попаднеш. Но те са ли гледали все пак какво се случва в Русия именно, в този момент? Няма днешните възможности да гледаме какво се случва, така че те виждат пропагандата, която идва оттам. Да не забравяме, че Съветския съюз е с ореола на съюзник на великите демокрации и на победител над Хитлер. Така че това придава допълнителна тежест на лявата идея. Европа е лява в този момент. Комунистическата партия на Франция е в управлението. Комунистическата партия на Италия е в управлението. В коалиционни правителства. До 47-ма, когато по настояване на щатите са извадени там. Това е едно от условията да получат помощ по плана Маршал от двете държави. Така че това е съвсем логично. След такива големи катаклизми оливяването е нещо, което се случва и след Първата световна, и след Втората световна. Надеждите, оливяването, страха от репресиите, желанието да намериш своята реализация в партия, която е на власт и очевидно се ползва с протекциите на държавата, в чиято сфера си, и тук са съветските войски. Така че всичките тези фактори, това ще стане проблем за комунистическата партия.
Само след 1-2 години там ще почне чистка в самата партия, защото смятат, че в нея са влезли много такива прикрити врагове и ще, точно по принципа на Сталин да търсим врага с партийния билет, ще почнем да се, тази партия ще почне да прави чистки вътре в своите редици. Но така или иначе, тя има много, на фона на останалите партии, има големи привилегии. Значи, първо тези два поста, за които казах, които никак не са без значение, правосъдния министър и вътрешните работи. Второ, подкрепата на Съветския съюз. Самото наличие на партии, на съветски войски там и дава безспорно преимущество. България в съветската сфера е преимущество. И българските комунисти решават, че те могат да наложат над останалите своята воля и това започва да става явно още в първата половина на 45-та година. Това ще ги доведе до конфликт вътре в самия Отечествен фронт, защото ние споменахме, че не има разрешено на другите демократични партии да се възстановят, т.е. имаме след 9 септември многопартийна система, но тя е затворена, само тези 4 управляващи партии. Те не ги възстановяват на практика. Те не ги възстановяват партии. Една година, а всичките конфликти, като нямаш външен враг, се концентрират вътре в твоите редици. Не можеш да кажеш, че друг ти е виновен. И вътре в редиците на Отечествения фронт, с приближаването на изборите, партията на Никола Петков, БЗНС, става все по-така притеснена от поведението на комунистите, защото те се надявали вероятно земеделците, че това сътрудничество е конюнктурно, нали? Да махнем едните, да дойдем на власт заедно, ма след това в хода на едни избори голямата земеделска маса в България ще доведе земеделците на власт. Само, че виждат, че поведението на комунистическата партия е друго и тя е готова на всичко, за да командва останалите вътре в Отечествения фронт. И тук ролята на Никола Петков, не случайно има паметник тук в градината при Свети Седмочисленици на Никола Петков и булевард носи неговото име. Изобщо той е съюзник на комунистите. Участва в създаването на Отечествения фронт 43-та. Идва заедно с тях с преврат, нали, в кабинета на 9 септември. Той е министър. Така наречените министри без портфейли си реч не отговарят за отделни министерства, са като представители на политическите партии. Значи министър е в кабинет. Но към средата на 45-та той решава, че вече няма необходимост. Войната свършва в Европа. Няма необходимост от толкова компромиси на комунистите. И би могло по-твърдо БЗНС да отстоява своите позиции по посока на демократичността на страната. Обаче, разбирате, че това би било голямо самоубийство да се опълчиш на комунистите, ако в страната е съветската армия. Той чак такъв наивник не е Никола Петков. Значи има нужда някой да му даде някакви гаранции, някой да му каже излезте, покажете се открито. Този някой американският политически представител в София, Мейнард Барнс, който каза, че щатите никога няма да допуснат България да се болшевизира, че ако хората от БЗНС бъдат по-смели и се покажат открито като противници на комунистите, те ще получат американската подкрепа. И вече с това обещание, откъде да знае Никола Петков, че Мейнард Барнс говори от свое име, а не от името на своето правителство. Това са обещания, които са дадени, защото Мейнард Барнс му се иска да бъде така, а не защото има инструкции от Вашингтон да окаже подкрепа на българските противници на комунизма. Но така или иначе, по ред причини, които можем така да пропуснем, до към края на 45-та година Сталин продължава с отстъпките. Запада иска тези парламентарни избори да бъдат отложени, за да може да се проведат под международен контрол. И забележете, Сталин ги отлага. Те трябваше да бъдат на 26 август. Той прави поредния компромис. Защото ако се проведат тези избори и щатите не признаят правителството, няма да подпишат мирния договор с него и това е решението на Потсдам. Мирни договори само с признати демократични правителства. И Сталин казва, добре, отменете изборите. Ама не само ги отменете, ами като ги отмените, възстановете всички партии, които искат, включително и тези, които искат да са в опозиция. И септември 45-та година, мисля, че това е така кулминацията на демократичността, оттам нататък нещата ще вървят само в обратна посока. Лятото на есента на 45-та са възстановени всички партии, демократическата получава право да се възстанови, радикалната, а крилото на Никола Петков и на Коста Лулчев в социал-демократическата се обособяват в две отделни партии. Значи има БЗНС в управлението и БЗНС в опозиция. Социал-демократи в управлението, социал-демократи в опозиция. Тоест имаме вече отворена многопартийна система и легална опозиция. Какъв комунистически режим е това? Добре, и все пак как успя да се наложат в
тази политическа конюнктура успя да се наложи комунистическата партия. От тук нататък вече нейната борба 46-та година ще бъде не също останките от предишния режим. Те са в голяма степен вече и ликвидирани с лагерите, с Народния съд. А големия проблем ще бъдат ето тези опозиционни партии, които са подкрепени от Запада. И тук голямо значение има поведението на Сталин. Какво ще им каже Сталин? Излезте също до вчерашните си партньори или пазете поведение, че да не се създаваме проблеми с Запада. Това зависи от хода на отношенията между големите. Нека не забравяме, че февруари, 5 март 1946 година е Фултънската реч на Чърчил, където за първи път, да, ние това говорихме миналия път, се анонсира Съветския съюз като отново враг. За първи път. По така специфичен начин направено, но така или иначе започват първите признаци на студената война, но Сталин все още е склонен да прави компромиси, склонен е да прави промени в правителствата в Източния блок, за да запази сътрудничеството с Запада, но това негово желание все повече и повече изтлява и на българските комунисти през лятото на 46-та година. Буквално им е казано, като не искат тези от опозицията да изпълнят това, което искаме от тях, да направят общ кабинет конкретното желание, да върви по дяволите, казва Сталин, вашата опозиция, цитирам точно думите му, и почнете да набирате скорост. Вече не ви спирам, не съм ви юздата, защото преди това Сталин изглежда голям демократ. Той им говори, няма нужда да се върви по пътя, който ние изминахме към социализма. По него може да стигнете и дори като конституционна монархия. Значи, далече е тишо. Да. Значи целта е ясна. Трябва социализма да го стигнете, ама ние го стигнахме с диктатура на пролетарията, а вие може да го стигнете в коалиционно правителство, дори в условията на монархия. Само че това е, ако е в действие доктрината 30 до 50 години разбирателство. Ама когато почва студената война, значи Сталин все по-малко е склонен на такива неща и поощрява вече комунистите в цяла Източна Европа да започнат да придобиват вече все повече и повече власт в своите реално, ръце. Как реално го правят? Лятото, те все още обаче пазят поведение 46-та заради мирния договор. Трябва да подпишем мирния договор, но още лятото на 46-та започват едни съдебни процеси срещу хора от опозицията, ама записани статии за статии в техните опозиционни вестници. Хората са пращани в лагери, съдебни процеси са водени срещу тях. Това не са вчерашните фашисти, както ги наричат. Те са хора от Отечествения фронт. Те са хора, бивши съюзници от Отечествения фронт. Така че почва настъплението срещу тях, но то още малко е забавено заради мирния договор. Да, така го правят на практика, при положение, че те реално са малцинство все още в Отечествения фронт. Малко са си повишили вече с второто правителство, което е през март 46-та, малко повече стават, но пак не са с мнозинство. Имайте предвид, че за тях стоят останалите. БЗНС, Никола Петков се е разцепило, но едното казионното БЗНС е останало. Те имат съюзници, които смятат, че пътим е с комунистите. Част от социал-демократите ги подкрепят, те са в правителството. Звенарите не се разцепват. Там Кимон Георгиев ги държи здраво и ги спасява. Живота им спасява на много хора по този начин. Звено седи зад комунистите, въпреки че имат сериозни търкания. Парламентът е техен. Бойкотира опозицията изборите от края на 45-та и в парламента няма опозиция. Те могат да си вземат каквито искат решения. Затова няма взимат... опозиция. Няма опозиция. Те не участват в изборите. И затова 26-то ОНС е само от представители на Отечествения фронт. Така че трябва да мине и подписването на мирния договор на 10 февруари 47 година. Преди това е референдума. Референдума е в противоречие с Търновската конституция. Не можеш да смениш монархията. Тя се е самозащитила в Търновската конституция и очевидно не е предвидела референдум като конституционен начин на смяна на държавното управление. Затова то е неконституционно, но дори опозицията смята, че монархията е отживяла времето си и самите лидери на опозицията в своите вестници излизат с статии и призиви към хората да гласуват за републиката. Но то също става в Италия, почти по същото време, там е премахната монархията. В повечето държави победените по този начин става по същото време. Монархиите си отиват за сметка на републиките. Така че това няма някакви особени сътресения вътре. Референдума се провежда. Сега чувам такива приказки, но то там тия резултати са измислени, защото в условията на окупация не нагласите с такива.
на хората. Сега... И той самия референдум е недействителен, защото не е проведен на базата на Търновската конституция. На базата на активен документ, който, на който противоречи този референдум. Да, но това не променя факта, че хората са отишли и са гласували с огромна активност. Просто аз гледайки като юрист, реално той не трябва да произведе никакви последици в последствие. Никакви юридически последици, т.е. не трябва да произведе за България този референдум, когато противоречи на Конституцията. То по тази логика и Регентския съвет 43-та година не трябва да произведе никакви такива условия. Въобще, какво да кажем за това, че България пък изобщо нямаше парламент няколко години от 34-та до 38-та? Да. Такива са били времената. Да. Но монархията в победените държави е неспасяема. Тя на нея се гледа като на виновник, като носеща отговорността за това, което се е случило в съответните държави. И затова казвам, че дори опозицията и тя е за референдума. Всъщност, големия проблем е след това за Конституцията. И вече в изборите, те са за великонародно. Те погазват една част от Конституцията, ма друга я спазват. Нали? За новата Конституция се свеква вече великонародно събрание, което по Търновската трябва да изготви новата Конституция. И тук вече опозицията участва в края на 46-та и в много по-неблагоприятни условия, отколкото преди една година, успява да спечели много сериозна бройка депутати. И затова вече борбата се пренася в Великото народно събрание с няколко проекта за Конституция и там вече Никола Петков играе много важна роля, Венелин Ганев играе важна роля, но това вече е 47-ма година, доктрината Труман, плана Маршал и все по-ясно става, че онази стратегия на Сталин издиша и ако той продължава да разрешава тези национални пътища, рискува да загуби Източна Европа и затова в края на 47-ма ще създаде така нареченото Коминформ бюро, комунистическо информационно бюро в Шкварска поремба. Всъщност самото бюро не играе кой знае каква роля. Важното е, че като ги събират там в септември 47-ма Шкварска поремба в Полша, 9 комунистически партии и лидерите им, те научават от Андрей Жданов, който е тогавашния идеолог на партията, че от тук нататък Съветския съюз смята Съединените щати и Запада за своите основни противници. Значи, това е отговора на Фултънската реч. Една година и половина по-късно. От тук може вече да кажем, че студената война е в ход. И 47-ма, при положение, че вече сме подписали мирния договор, че Сталин ни възпира с оглед на своята стратегия, тук комунистите вече ще, още през лятото на 47-ма, ще нанесат много силен удар върху Никола Петков. Той ще бъде много флагрантно е това, което нарушение на всякакви правила на парламента се случва. Той е арестуван в залата на Народното събрание, му е свален имунитета и още там е арестуван по обвинение, че готвил насилствено сваляне на властта, пълно измислени обвинения, осъден е лятото на 47-ма и му е произнесена смъртната присъда. Тук е много любопитно, че тогавашният външен министър, комунистът Васил Коларов, пледира пред лични писма до Георги Димитров, ако той поиска, ако Никола Петков поиска замяна на смъртната присъда с доживотна, да го помилва съда, за да не го прави герой по този начин със смъртната присъда. След това същия този Васил Коларов по отношение на своя съпартиец Трайчо Костов пък ще иска точно смъртна присъда. В случая той действа като външен министър, мислейки за отзвука, което една смъртна присъда на лидера на опозицията ще предизвика в България, в чужбина, но това, тази негова позиция не дава резултат. Не дава резултат и мощното движение на Запад в защита на Никола Петков. Само, че тук аз съм малко раздвоена, защото това е на принципа, че повдигаш един въпрос, който е въпрос на хайде не на чест, ама на държавен суверенитет. Ако съда в една държава се е произнесъл със смъртна присъда и ти отвън правиш такъв силен политически натиск за отмяната, толкова по-малко е шанса да получиш отмяна на тази присъда. Малко на принципа, вместо да изпишеш вежди, избождаш очи, защото горе-долу като ситуацията с нашите медици в Либия,
тихата дипломация е по-удачна, ако наистина искаш да спасиш живота на един човек. В случая Запада си прави реклама как той стои зад своите демократични принципи и как защитава лидера на опозицията, ама на практика още по-силно стяга примката около врата му, защото българските управляващи казват: не ни се месете във вътрешните работи. А той иска ли в крайна сметка Никола Петков до животен затвор? Той е човек на честа. Той можеше да се спаси много по-рано, още 46-та година, като послуша съвета на съюзниците и на тримата съюзници, защото те му предлагаха да влезе в правителството отново. Отново да влезе в правителството и той можеше да каже: това е в интерес на държавата, ето съветват ни от трите столици, и така да се стане отново политик с подкрепа и от Запада, и от Съветския съюз. Но той казва: аз не за това съм излязъл, за мен е борбата за демократични принципи е много по-важна, и той си знае, че главата му е на дръвника, много бързо вече ще падне и от дръвника, в образен, в преносен смисъл, разбира се. Така че смъртната присъда е изпълнена късната есен на 47-ма година, а още преди това със закон е разтурена неговата партия. Ето, почва да се режат всичките такива противници на комунистическата партия. Следващата, 48-ма, и другата опозиционна партия на социал-демократите разтурват и парламентарната група, и тя самата вече не може да съществува, а вече 48-ма и 49-та година и при съдружните партии, съюзниците на комунистите, също са принудени по различни начини да преустановят съществуването си. Звено се саморазпуска 49-та, социал-демократите се вливат в редиците на комунистическата партия, ма под формата на чистка, който реши компартията, не го приема. А БЗНС е единствената, която остава като партия, обаче забележете, официално се отказва от съсловната и аграрната идеология и приема за своя програма програмата на комунистическата партия. Нали? Една партия приема програмата на друга партия. Това е нашата особеност. Ние не сме еднопартийна система, такава каквато е в Съветския съюз. Формално през целия период на социализма има втора партия БЗНС, но тя в голяма степен е обезличена. И всъщност имаме само едно чисто комунистическо правителство, това е на Андрей Луканов, двете правителства на Андрей Луканов, защото никой не иска да управлява с него, само тогава комунистическата партия управлява сама. Но все пак на практика тези промени в България и настъпване така на доминитета на комунистическата партия всъщност са продиктовани на, може да се каже, на 100% от политиката на Съветския съюз в така този период. Е, така е. Значи, това, което се случва в Шкварска поремба, освен че обявяват Запада и Съединените щати за свой враг, това, което Съветския съюз ултимативно изисква от своите съюзници, е от тук нататък тяхната външна политика да минава през Съветския съюз. Това е ултимативно казано в доклада на Жданов, така че не може да контролира Съветския съюз действията на тези държави, ама ти не можеш да си в коалиционно правителство и да водиш външна политика в угода на Съветския съюз. Значи от това изискване следва необходимостта не просто опозицията да елиминираш, а да елиминираш и останалите партии в управлението, за да можеш сам да взимаш решение и то да бъде съобразено с решенията на Съветския съюз. Така че волята на Съветския съюз да контролира Източна Европа вече в контекста на студената война води до това комунистическата партия да овладее всички механизми. И директно Съветския съюз иска от компартиите, вече няма различни пътища. Това е голямата драма 48-ма година на Георги Димитров. Той е бащата на идеята за народните фронтове, на народната демокрация, като различен от съветския път към социализма. И 48-ма година Сталин казва, буквално казва, много силен натиск над Георги Димитров, така, призива това, което наричаме народна демокрация, вече да не го разбираме като народна демокрация. И понеже Георги Димитров лято на 48-ма се опитва чисто теоретично да обоснове, че и по този път на народната демокрация може да се стигне до социализма, че няма нужда от диктатура на пролетарията, Сталин рязко слага край на тези негови опити, като казва, има и народната демокрация, и съветския модел всъщност са едно и също. От тук нататък, под народна демокрация не ми пречи, продължавайте си говорите, ако толкова искате, за народна демокрация, обаче вече под нея се разбира диктатура на пролетарията.
Ако държите на термина, но смисъла, съдържанието е диктатура, такава каквато е в Съветския съюз. И от 1948-1949, вече категорично след петия конгрес на Комунистическата партия, е приета програма, вече няма такива нюанси, отечествено-фронтовска ера, епоха и такива неща, вече се говори за изграждане на социализма. Добре. Комунистическата партия вече е доаен в българския политически живот, заедно, нали, формално с БЗНС. Какво се случва с българската икономика в този период? След от 44-та примерно до 50-60-те години. От 44-та до към 48-та промените в икономическата сфера не са много резки. Ние имаме други задачи. Участваме в войната срещу Германия, мирен договор, вътрешно-политически проблеми, така че не са много активни трансформациите в икономическата сфера. Те стават много активни след петия конгрес, когато възприемаме съветския модел. Фактически част от този съветски модел в сферата на икономиката предвижда налагането на ускорена индустриализация на страната, т.е. ускорено изграждане на тежка промишленост, не просто на индустрия, на тежка промишленост, а в сферата на селското стопанство, това, което те наричат социалистическо преустройство на селското стопанство, с други думи, кооперирането на земята. Това тук е доста важен момент, който... Това стек е за сета, не? Да, но това не отличава от Съветския съюз и така инерцията на мисълта води до слаби оценки на част от студентите по този въпрос, защото, знаейки, че в Съветския съюз има национализация на земята, още с декрета за земята, някак си това се пренася и към България, че в България земята е национализирана, никога не е била национализирана земята. Традициите на едната и на другата държава са много различни. Ние сме дребно собственическа страна още от освобождението и това да отнемеш на население на земята, това комунистическата партия, разчитайки на селския електорат, не може и да си го помисли. Така че след 9 септември е направена 46-та година една така наречената аграрна реформа, която слага лимит на притежанието на обработваема земя. Лимита е 200 декара за страната, за Добруджа е 300 декара. Който има над тези декари, се изземва земята в държавен такъв земеделски фонд и... Това не е ли национализация все пак? Някаква форма поне? Не, просто се слага лимит на притежаването и се изземва над този лимит. Лимите, иначе си остава... Ма вижте, това е 46-та година, Търновската конституция в действие още, така че няма конфискация на земята. Ама това, тази аграрна реформа няма икономически смисъл. Вижте, тази земя, която се взима над лимита, тя се раздава обратно. Тя се на раздава... Кого се раздава? На безимотните и малоимотните. Да, но защо трябва да вземеш от някой, който знае как да обработва земята и да вземеш на някой, който не знае? Безимотните са електорат. Те очакват, българи не иска да има земя. И всъщност тази аграрна реформа всъщност увеличава броя на дребните собственици на земя, на парченца земя. Но вероятно намалява продукцията. Не, като цяло. Значи, собствениците на толкова едри стопанства в България никак не са много, над 200 и над 300 декара. Тя затова иззетата земя е много малко. И всъщност няма икономически смисъл, това искам да кажа, тази реформа. Тя има политически. Земята е раздадена, за да получи ОФЕ и Комунистическата партия избиратели. Нали, да кажат, ето, новата власт ни даде земя, оземнини. Обаче това разпокъсва още повече селското стопанство в духа на това, което и вие казвате. Това икономически няма изгода да разпокъсаш стопанството. И затова още в тези първи години Комунистическата партия една идея, която не е на комунистите, тя е икономическа необходимост. Значи високо развита дребно селско стопанство, такова нещо оксиморон, нали няма? Дребното селско стопанство по декар-два нито трактор вкарваш, нито комбайн, нито торове, нито мелиорация. То остава произвеждащо само за себе си. То не е пазарно ориентирано. И затова още от времето на Стамбулийски се търси начин за уедряване на селското стопанство, за да стане пазарно, да стане механизирано, да стане високо продуктивно. И в този смисъл комунистите се ориентират към кооперирането на селското стопанство. Тоест да се обединяват собственици на земя в общи кооперативи, които да обединяват земите в по-големи площи, така че да имат интерес няколко души собственици на тази земя, да купят трактор, да могат да използват постиженията на селскостопанската наука и да повишат производството. Тоест това стек е за сета, така ли? Това е идеята за кооперирането. Но най-важното на тази идея за коопериране е доброволността.
тези хора трябва да пожелаят да обединят земите си и те остават собственици. Това е много важно. Това е както правите една кооперация жилищна. Да. Нали, вие сте собственик на апартамента. Но това е в началото. Това е до 48-ма година, говорим. Така че идеята е хората да обединят земите си, оставяйки собственици и да въведат други методи на производство в селското стопанство и да го направят ефективно. А това обаче никак не харесва на българските собственици, средните и едрите стопани, които нямат нужда от подобно нещо. И затова към 48-ма година струва ми се, че не повече от 10% от обработваемата земя, даже може и това да е много, влизат такива ТКЗС-та. Бедните и малоимотните са склонни да създадат ТКЗС, но тези, които имат повече земя, не. И тогава пак не се реализира икономическия смисъл. И вече след 48-ма, когато партията държи всички лостове, и може да налага волята си, започва ускореното коопериране, ускорено вече доброволността в него изчезва и хората са принуждавани да обединяват земите си в кооперативни земеделски стопанства, ТКЗС-тата, и бих казал най-ефективният начин да ги вкарат тези собственици, особено средните в ТКЗС-тата, не е с бой, това не е изключено, нали? Бой, други такива психологически въздействия, но една икономическа мярка ще свърши работа на комунистическата партия. Това са така речените задължителни доставки на зърно и на животински продукти. Те са задължителни само за частните собственици, т.е. в началото на сезона те получават ултимативни разписи какво количество жито дължат на държавата. Ако не го издадат това жито на края на сезона, те влизат в затвора, защото е задължителна доставката, ходят по лагери. Чак в затвора? Да. И са принудени дори да ходят на свободния пазар да търсят, да закупят жито, за да се издължат на държавата, да се спасят от всичките. А държавата го купува или просто го конфискува? Не, те са длъжни като задължение да го предадат на държавата, не да го изкупи безвъзмездно. Държавата. Да, това не важи за стопанствата в ТКЗС-тата. Да. И след една година всички хора, собственици, средни собственици, не издържат на това нещо и предават земите си. Но по-важното е, че... Но остават собственици, така ли? Това... Дори собственици, да, да. И икономическия смисъл на това, че те продължават да бъдат собственици, че получават рента. Чак до края на 50-те години те, собствениците в ТКЗС-то, получават рента според размера на вкараната земя. Постепенно, разбира се, държавата е намалява тази рента като стойност и в началото на 60-те години вече я премахва, с което някакси се премахва и усещането, че си собственик на земята, то вече и поколението се е сменило. И миграциите са си казали думата, но си спомнете, че не може да си спомните на вашата възраст, да ви кажа, че в началото на прехода това беше голяма дилема. Какво да се направи, земята как да се върне. И се върна, голяма глупост направиха икономистите тогава, в така наречените реални граници. Тоест всеки, където имал парченце земя, му бяха върнати в реалните граници, разбира се, на внуците и правнуците, което отново разпърчетоса тези вече създадени големи площи. И вместо да бъдат обезщетени хората, да получат земя на друго място или да получат... пари срещу земята си, те насила един вид им бяха върнати. Това е отчетено сега като грешка на прехода в икономически план, но това стана възможно, защото хората си бяха собственици, те си имаха документи. Така че в нито един момент юридически земята не е била национализирана, но усещането, че имаш връзка с земята, беше загубено. Това сме, защото винаги съм си мислил, че реално земята е национализирана. Няма и че такъв е имало такъв процес в България. Да, няма такъв факт. Как оценявате ТКЗС-тата като цяло? ТКЗС-тата имат свой икономически смисъл с това, че те обединяват на големи площи земята на хората и може да действително да се работи за пазара. Но първо, че това става насилствено, което никога не е простимо, насилствено да накараш хората. Идеята на кооперирането и доброволността при всички случаи. Второ, тук се казва думата редица други недъзи на плановото социалистическо стопанство, където субективно се определят количества, които трябва да се произведат и предадат. Качеството е през цялото време е много лошо на селското стопанство. Изобщо това е един от големите проблеми на българската икономика в годините на социализма. Селското стопанство и особено животновътството. Налага се във връзка с селското стопанство редица реформи да се опитват. Първо се опитват да ги укрупнят.
Впрочем, тук да кажа кога завършва, може би, кооперирането, защото то върви на тласъци и на етапи. В един момент комунистическата партия задържа нещата след 50-та година, защото просто производството рязко спада. Обаче 56-та година Хрущов решава, че той си е такъв волонтарист, че трябва България на 100% да се кооперира земята. Тя е към 60-70% към оня момент кооперирана. А не кооперираната? Не кооперираната са разпокъсани планински площи, такива, които не стават за обработване. Те, икономически няма смисъл да влизат в теки засетата. Най-вече планинските и полупланинските райони. Иначе зърнопроизводителните са кооперирани 50-те години в началото. Но той иска на 100%, за да покаже, че ето една държава реализира изцяло социалистическото преустройство на селското стопанство и под натиска на Хрущов, защото Живков трябва да спечели благоволението на съветския лидер, към 58 година земята не е съвсем на 100%, ама така над 90% вече е кооперирана, включително на тези площи, които нямат икономически смисъл да влизат в ТКЗС-тата. Има един седми конгрес 58 година на комунистическата партия, който докладва, че социализма е победил в България в икономически план, защото земята е кооперирана практически изцяло, но по-важното е, и това е вярно в онзи момент, че България вече, дохода в България, брутния вътрешен продукт се реализира повече от 50% от индустрията. Тоест България вече е индустриално-аграрна държава, което е сериозна промяна и това е плюс за държавата. А преди била основно или почти изцяло аграрно? Абсолютно, да. С много малко промишлено производство до 9 септември и това е плод на това, което казах в началото, ускорената индустриализация между 48 и края на 50-те години. Тя има своите плюсове, но има и сериозни минуси. Плюсовете, разбира се, че е хубаво една модерна държава, индустриална държава. Това няма никакво съмнение. Така че е хубаво, че България създава промишленост. Хубаво е, че заради това, че се създават много нови заводи, излишната работна ръка, такава има много в българското село, заради системата на наследяване. При нас не е като на Запад. Наследява първородния, за да се запази земята. Нали? При нас всяко следващо поколение земята се раздробява и се наследява от всички. И вече то няма и свободна земя. И на село стоят една голяма армия млади хора, които са така наречените скрита безработица има на село. Те няма какво да правят, а не могат да отидат в града, защото и там няма работа. Със създаването на тези заводи от ускорената индустриализация, това изсмуква градовете, изсмуква тази безработна ръка от селото и тя вече може да се влее в индустрията. Така че рязко намалява безработицата в България. Увеличава се градското население, увеличава се индустрията, това е хубаво. Обаче има и негативи. Цялата тази индустриализация се извършва с решаващата помощ на Съветския съюз. Там се искат инвестиции. Ние инвестициите няма откъде да ги вземем в България. Не можеш да ги вземеш от някой, защото никой няма такива възможности в България. И финансирането на тези заводи, язовири, тецове и вецове идва от Съветския съюз, което е хубаво. Нали? От една страна, че има кой да ти ги даде тези пари за индустриализацията. Лошото е, че тези чисто в икономически план проектите за тези заводи и вецове, те са вече морално остарели. Защото самата съветска индустрия вече е устаряла спрямо научно-техническия прогрес на Запад, който се движи с ускорени темпове. С други думи, ние правим нови заводи, ама те са вече морално устарели. И нашата продукция е неконкурентно способна и като качество, и като количество. Добре. Понеже сме на икономическа тема, ако може да кажете няколко думи за това, за фалитите на държавата, дали наистина са се случили по времето на комунизма, защото съм чел, нали, за уж някакво фалите, които може да са останали прикрити от населението и за изразходването на резерва, на златния резерв. Значи фалит на държавата е термин, който в онези години не се споменава и мисля, че и сега по-скоро е публицистичен, отколкото чисто научен термин, гледна точка на икономическата наука, но дългови кризи, да, това е нещо друго. Аз ще започна с златния резерв. Значи това, което говорихме до сега за ускорената индустриализация 50-те години, за селското стопанство, това действително до края на 50-те води до много бързи темпове на икономическо развитие на страната. В проценти, сега да не ви излъжа, но те са много по-високи
по-високи от това, което, нали, сега виждаме. И това е логично, защото когато почваш от едно много ниско икономическо равнище, хвърляш много работна ръка, каквато има, хвърляш много ресурси, защото тогава 50-те години се разработват всичките наши находища на цветни руди, на въглища, т.е. суровини има, работна ръка има и чисто количествено, това е екстензивният метод на развитие. Хвърляш работна ръка и суровини, получаваш по-голяма продукция. И до края на 50-те това е факт. България се движи с много бързи темпове икономически. Само че и работната ръка и суровините са краен продукт. Нали? Те се изчерпват. После Живков непрекъснато ще обяснява на всички съветски лидери, че няма по-бедна държава на суровини от България. Това за да измоли още и още, нали, от Съветския съюз. Но това е наистина така. Значи, има един лимит, от който можем да намерим такива суровини. Работната ръка от селото вече е смукана към града и няма откъде да дойде. И тези процеси са общи за повечето източноевропейски страни, може би с изключение на Чехословакия и на ГДР, които там имат друго наследство индустриално. И в началото на 60-те години рязко почват да падат темповете. И комунистическата партия започва да осъзнава, че трябва нещо да направи с своята икономическа политика. Затова вина имат и тази централизирана планова икономика, която е абсолютно субективно. Значи, понеже държавата ти е спуснала едни там параметри на плана, ти трябва да ги постигнеш, независимо дали си в състояние или не си в състояние, ама ако не ги постигнеш, няма да фалира предприятието, държавата ще покрие, нали, загубите. И така, как беше вица, гърми, вали, аз си получавам заплатата. Като количество и качество се едно, аз си получавам заплатата, т.е. липса материалната заинтересованост. И това се осъзнава в началото на 60-те години. Държавата първо се опитва да се измъкне, като почва да взима все повече и повече заеми да покрива загубите. И ето така дълговата криза се получава. Ние заемите от Запада тогава още не можем да получаваме особено големи заеми, ама купуваме оттам суровини, защото са ни нужни. Парите за тях обаче ги взимаме от съветски банки. Част от тези банки са базирани на Запад, но са съветски. Тоест нашето задължение тогава в началото на 60-те към съветски банки. И в един момент Хрушчов заявява, че повече няма да ни отпуска кредити. И ако искаме кредити, трябва да си платим поне част от задълженията. Старите кредити. Точно така. И тогава, между 62-та и 64-та година, България изнася една много голяма част от своето злато, което е депозирано вече в Съветския съюз, което покрива част от тези задължения, така че да може Съветския съюз отново да възобнови кредитите по отношение на България. Тоест ние продаваме златото си продаваме на Съветския съюз. Златото. Аз в този смисъл някакси не съм икономист и ми е трудно да кажа, но ако ние имаме злато, с което покриваме заема си, очевидно не сме фалирали. То ако не можеш да обслужваш по никакъв начин задължението. Така че да, дългова криза, която покриваме с износа и продажбата на злато. Аз между другото, продажбата на златото и фалитите, и казвам като две различни неща. Да, просто понеже свързани икономически. После има друго. После 70-те години има друго. Задавах този въпрос. Да, 70-те години там има по-различна ситуация. Там пък поред такива макроикономически неща, които не ми е работа да обяснявам, да кажа, че тогава пък са много изгодни условията на Запад за получаване на заеми. Много изгодни, ниски лихви и това е голямо изкушение. И българските управляващи, това е времето на разведряването, т.е. контактите с Запада са вече толерирани, разрешени и много по-свободни. И България натрупва дълг по този начин. Значи, чрез заеми вече към Запада. Особено така с удоволствие ни дават заеми западногерманците. Там има и Живков лично отношение към него. Имаше един много хубав филм «Последния лов», където става дума, документален филм за отношенията на Живко с някои от западногерманските лидери. Така че ние там действително получаваме много средства под формата на заеми, след което обаче по ред причини ние не можем да си обслужваме тогава дълга и в един момент правителството се вижда принудено да повиши цените, да вземе други рестриктивни мерки в икономиката, така че дълга почва много бързо да расте, за да може да го свие. И ще ударя още един път чело Живков пред Брежнев в 73-та година, така че да получим преференции в отношенията с Съветския съюз и да покрие той нашите задължения. Така че по този начин ние ще сведем отново външния дълг на едно здравословно равнище, но той ще почне вече неконтролируемо да расте 80-те години, когато вече и новата политика на Горбачов няма да
той буквално думите само приятелството е приятелство, масирането е с пари. Негови ли са тия думи? Да, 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 в разговор с Живков. Това е известна мъдрост, но той ги споменава тогава. Така че вече не може да се разчита и на Съветския съюз и тогава кризата ще бъде втората половина на 80-те години, тотална, икономическа и политическа и морална, ако щете, 80-те години, която възродителният процес допълнително ще задълбочи, а пък втората студена война ще направи България нещо като така част от империя на злото. Това е прословото определение за Съветския съюз. Рейган, а пък ние като най-верният съветски сателит, спомнете си и така, медийната пропаганда около смъртта на писателя Георги Марков в Лондон. Това е 78-ма година. Малко след това, 81-ва година е опита за покушение срещу папа Йоан Павел II, а 82-ра, значи година по-късно, е така лансирана българската среда в опита за покушение срещу папата. Тя е пар екселанс такава активно мероприятие, пропагандно, за да се постави на подсъдимата скамейка България абсолютно. Това е наистина, нямаме връзка с опита за убийство. Тук вероятно трябва да направим друго предаване, защото съм много изкушена от тази тема, за това как се няма състава. Няма изключително много време, ако може набързо, нали, да... Не, няма, няма българско участие, напротив, има редица доказателства, които говорят, вече излезе наяве, как се създава тази следа, какво се цели с нея, но така или иначе в общественото пространство, мисля, че и до ден днешен българската следа е често употребявано понятие като държава, която и на това е била способна. Тоест, ние реално нямаме по вашите думи фактически фалит, т.е. тотално невъзможност да обслужваме задълженията си. Имаме вече след 89-та година, след 80. Когато обявихме мораториум на изплащането. При Луканов. Това е истинското. Иначе на среща стоеше Съветския съюз и така, това беше цената за верността. Но Съветския съюз не е спасявал на практика. В тези ситуации. Значи изпадаме в дългови кризи, а вече 80-те години нещата стават неконтролируеми. Вече това, което се случва при Луканов е плотна. То не е нещо сутринта да е станало, вечерта да обявиш невъзможност за плащане. То се е натрупвало 80-те години. Вярно ли е, че страната ни е продавала нелегално оръжие, за да покрие част от дълговете си? За част от дълговете не знам, но че това е така наречения скрит транзит, който се реализира. Да, имаме такова предприятие, което се занимава с тези неща, но това не е нещо, което е специфично за социализма. Търговията с оръжие е особена дейност. Защото Стефан Цанев наблягаше доста на... Няма никакво съмнение. То дори това е с нелегалното. Едно от обвиненията по време на така наречената втора студена война, може би трябва да кажа какво имам предвид, понеже го употребявам два пъти това понятие. 70-те, край на 60-те до към 75-та година са може би най-добрите години в международните отношения. Това е времето, когато Запада и Истока сядат на масата на преговорите. Това е времето на съвещанието за сигурност и сътрудничество в Европа. Това е разговора, разума е дошъл в глави на Изтока и Запада и те преговарят за намаляване на въоръженията, за статута на Западен Берлин, за границите в Европа, за човешките права. Това са все неща, но най-вече за разоръжаването. Това са все неща, които намаляват много силно степента на напрежение в международните отношения. Става ясно, че двете системи могат да си говорят и могат да постигат резултат. Това е така нареченото време на разведряването, детант. И кулминацията е подписването в Хелсинки на заключителния акт на съвещанието за сигурност и сътрудничество, когато много от нещата, някои наследени още от Втората световна война, намират своето решение. И след това, тук си казвам, че и българската, и така в голяма степен и световната историческа наука не си е свършила достатъчно работата, за да изследваме в детайли. Причината е, че голяма част от архивите са все още затворени, да изследваме как точно след този толкова положителен момент в международните отношения, в който в една част даже се говореше за така речената конвергенция, т.е. че човечеството върви към постепенно сливане на двете системи, че ще вземе позитивното от социализма, там социалните политики и такива неща, позитивното от капиталистическата система, работещата икономика, и по този начин се създаде нещо трето,
бъдещето, което ще бъде от полза за човечеството. Защо този позитивен период в развитието на международните отношения? Много бързо, края на 70-те години, започва отново да расте напрежението, основно по посока на двете суперсили, Щатите и Съветския съюз. И това е времето на рязко нарастване на напрежението, така речената Втора световна война. Студена война, това е така словосъчетание за противопоставянето от 47-ма, за което говорим, и то е идеологическо противопоставяне на двете системи. В този смисъл то ще свърши 90-91 година, като се разпадне Съветския съюз, но просто има различна интензивност това противопоставяне. Значи, първа студена е 47-ма до 56-та, когато е много остро противопоставянето. Та си на ръба на войната тогава стои човечеството. На някои места си е гореща, в Корея, в Гърция. Но като цяло това е пика на противопоставянето. След това има известно смекчаване и най-ниската точка на противопоставянето е разведряването, края на 60-те до 75-та. И след това рязко отново увеличаване на противопоставянето, Втората студена война. Времето на Горбачов. Съвпада ли с Рейган, с идването на Рейган? Точно, Рейган и Тачър, нали? И там трябва да се търсят нещата, защото има една много хубава книга, аз да я препоръчам на вашите зрители и слушатели. Тя излезе така, в началото на прехода. Автор е Питър Слайцър, на български е преведена. Книгата се казва «Победата». И всъщност е за победата в студената война. И тя е много интересна книга, защото има елементи на мемуари от негова страна. Той е участник в американската администрация от това време. И има ползване на документи, има и анализи. Тази книга много добре се вижда какви механизми са използвали Съединените щати, за да притиснат Съветския съюз през 80-те години. Там ще видим и газа как се използва като оръжие, и исляма как се използва като оръжие. Така че много интересна книгата и аналогии може да се намерят с днешния ден. Добре. Казахме, мисля, че доста изчерпателно разказахме на аудиторията за икономическата страна на комунизма. Нека кажем малко и за комунизма в сферата на културата. А именно как БКП, така да се каже, дисциплинира интелигенцията на България. Аз това с голямо удоволствие ще се опитам да отговоря, но може би за вашите зрители и слушатели една малка скобичка за икономиката още да кажем. Значи от 60-те години комунистическата партия си дава сметка за неработещата икономика. Даже има една такава теория, че социализма рухва заради икономическите проблеми, които не може да разреши. И от 60-те години, аз ги наричам време на реформите. Така, в един учебник видях, че съм сложила заглавие «Реформи без край» даже за 60-те години. Още от тогава, че до края на 80-те, това ще бъде един цикъл на опити за реформи от страна на комунистическата партия, икономически. Основното направление на тези опити за реформи, защото те никога не стигат до край, е как да се върне пазарната икономика в социалистически условия. Това е задумката, това е начина, по който се опитва социализма да разреши своите икономически проблеми. Значи как да върне материалната заинтересованост, кредитирането, всички тия неща отхвърлени в предишния период, ама същевременно комунистическата партия да запази контрола си в икономиката. Защото това е клона, на който седи. Ако нямаш икономическата власт... Тези две неща не се ли противопоставят? Ама точно това е. Това икономистите съм чувала, че наричат праг на реформируемост. Значи комунистическата партия може да прави тези реформи, да дава свобода в икономиката, но има един момент, в който тази свобода, икономическата свобода, заплашва да вече да се стигне до изискване за политическа свобода, което заплашва пък самите устои на комунистическата партия. Затова те не стигат до реализация тези реформи. Единият цикъл е 60-те години и това не е само в България. Значи най-напред тогава са Чехословакия. Това е прашката пролет, за която ми се говорихме в първия ни разговор. Да. И понеже тази икономическа свобода ще доведе до икономическа, до политическа свобода, а оттам и до разрушаване на устоите на източния блок, Съветския съюз се намеси с войските си. Значи това е причината да бъде смазана прашката пролет 68-ма година. Да, ама необходимостта си продължава от тези икономически реформи. Тя е обективна. И в 70-те години е втори тур на тези реформи в България, които също се оказват в един момент, че трябва да бъдат спрени, защото комунистическата партия
се чувства заплашена от тях, и върха на тази реформена активност, да го нарека, е лятото на 87-ма година. Това е прословутата юлска концепция, която е приета от Живков. Това е действително много мащабен опит. Значи, хората, е хубаво икономистите да прочитат тази реформа. Част от нещата там продължават след 89-та. Не случайно на базата на юлската концепция от 87-ма беше прият онзи указ от януари 89-та за фирмената организация. Януари 89-та. Този указ 56 беше в действие много дълго време в годините на прехода. Той даде възможност за създаване на фирмите. Но това е на базата на юлската концепция. За да не съм много дълга, ще кажа, че не много точно, но посоката е такава. Живко се опитва с юлската концепция да направи държавен капитализъм в България. И не случайно модела му е Китай. Държавен капитализъм не е ли в някакъв степен оксиморон? Не, защо? Не най-малко. Значи неговата идея е това, което се случва в Китай. Значи в България комунистическата партия казва той да престане да бъде етаж от властта. Нали? Тя трябва да се върне към политическите си функции, да се откъсне от държавата, това с което почнахме 48-9, сливането на партията и държавата, сега 87-ма година да се разделят нещата, но той казва не може веднага, може само постепенно, защото според него сме били изгубили демократическите си рефлексии, трябва постепенно, нали, партията да се отдръпва и ръководено от държавата, си реч от него, нали, разбираме, да се извърши този преход към капиталистическа икономика. Държавата да настройва прехода към капитализъм. А какво било държавното на този преход реално? Защото нали държавен капитализъм? Под контрола на държавата да се дистанцира комунистическата партия. Даже той има едни много такива в юлската концепция интересни постановки. Те са важни, че вече има възможност на базата на тази концепция да се създават така наречените неформални организации. Това е прототипа на бъдещите партии. Тоест от тук нататък вече е разрешено българските граждани да създават организации без да искат санкцията на комунистическата партия. Това значи неформални организации. И съвсем не е случайно, че юлската концепция е ясно. 87-ма година, първата такава дисидентска, както я наричаме, организация е март 88-ма, Комитета за защита на Руси. Тогава вече някакси не е толкова опасно да създадеш такава организация, защото формално имаш право по юлската концепция, което не означава, че комунистическата партия не преследва, не тормози членовете на Русенския клуб, не се опитва да ги накара да се откажат, но вече не може да ги прати в затвора, примерно, защото това е разрешено. Така че, но и този опит ще се сблъска с прага на реформируемост. Този държавен капитализъм, за който той говори, е възможен само ако такава реформа се проведе в целия съвет за икономическа взаимопомощ. Т.е. в цялото икономическо пространство на източноевропейските страни и на Съветския съюз. Защото в малка България той не може да стане. Не е ли започнал в Съветския съюз на този етап? Не, напротив. Това е част от конфликта на Живков с Горбачов. Защото Живков се опитва, той навръщане от Китай му пише едно писмо на Горбачов, какви икономически мерки да се вземат и как да се трансформира съвет за икономическа взаимопомощ. И Горбачов е много възмутен, как така Живков ще му дава акъл за такива неща. А Живков, това е човек, който не случайно казах колко пъти е правил реформите. И 60-те, и 70-те, 80-те години. Той добре знае защо не работят тези реформи и добре знае, че нямаме избор. Или икономиката трябва да се промени, или социализма ще рухне. Добре известна у нас е негова фраза за социализма като недоносче. Горбачов не е ли осъзнавал това, идвайки на власт в Съветския съюз? Горбачов, първо, че той почва перестройката по-късно, значи 87-ма година. Нали? А той кога идва на власт? 85-та. Добре. Но при него е по-различно. Първо, той няма този опит на Живков, дългогодишния опит на Живков. Второ, той не случайно кръщава своите действия гласност и преустройство. Значи, той смята, че ако се смени по термините на марксизма надстройката, това е достатъчно за трансформацията на системата, докато Живков тръгва отдолу нагоре. Той казва, че икономиката е тази, която трябва да се промени. Добре. Ами нека се върнем към културата. Към културата, да. Към културата, към дисциплинирането на интелигенцията, цензурата. Що се отнася до културната сфера, комунистическата партия
има особено отношение към културата и то е свързано с мястото и ролята на интелигенцията в цялата марксистска теория. Според марксистската теория, обществото се дели на класи, значи на работническа, капиталистическа класа, селяни, а интелигенцията няма характеристиките на класа, защото няма отношение към средствата за производство, тя Ленин я нарича прослойка, което показва, че тя има едно много неустойчиво и междинно място между различните класи. И в този смисъл през цялото време комунистическата партия изпитва подозрение към интелигенцията. Подозрение първо заради нейния произход, защото някой път има неправилен, неработнически произход от средите на капиталистическата класа, но има и друга по-важна причина да изпитва такова недоверие към интелигенцията, и то е, че особено творческата интелигенция, основната характеристика на нейния труд е свободният характер на този труд. Творческият труд е по презумпция свободен труд. И заради това комунистическата партия от една страна изпитва такова недоверие, дали може да контролира интелигенцията. От друга страна обаче, забележете, партията има огромна нужда от тази интелигенция. Защо? Защото тя разчита на нея с средствата на културата, интелигенцията да внесе в широките народни маси комунистическата идеология. Още в началото на нашия разговор казах, че комунистическата идеология се ражда от представители, които не са в работническата класа, но за да стане тя реализуема и да се стигне до идеала на комунистически идеал, трябва масите да бъдат включени в реализацията на комунистически идеал. Ама те трябва да бъдат запознати с идеите на марксизма, при това запознати в достъпна за тях форма. И затова комунистическата партия разчита на творците на интелигенцията със средствата на литературата, на музиката, на изобразителното изкуство да внесат тези идеи комунистически сред обществото и, така образно казано, да го запалят, така че то да се съгласи да изживее трудностите, незгодите на прехода в името на голямата цел комунистически идеал. Затова комунистическата партия има нужда от интелигенцията. И въпросът е сега в тези две страни на политиката. От една страна трябва да ги контролира, включително с тоягата, ако използваме за тоягата и моркова, за да бъдат те под контрола на партията и да изпълняват нейната политика. От друга страна обаче то насила няма как да стане. От друга страна тя трябва да ги спечели или да ги направи комунистите самите, така че да бъдат убедителни в пропагандата, или поне да са съгласни да изпълнят това, което партията иска от тях. Тоест политиката на тоягата и моркова, там или къмшика и захарчето, както искате. Това е тактиката на комунистическата партия за целия период на социализма към интелигенцията. Разбира се, в отделните периоди, в зависимост от политическите характеристики на периода, наделява едната или другата страна. Примерно в периода на народната демокрация партията залага на морковчето, на захарчето. Тоест да привлече интелигенцията, да я спечели за новата власт. Това е естествено, защото там е плурализма, все още не е наложена на партийната система. Така че там лозунга на Георги Димитров в това отношение да бъдат изпечелени творците, да бъдат привлечени, за да може да бъде ефективна тяхната работа сред масите. И това се казва, че ще стане в едно честно съревнование, това съществува в документите, с останалите творчески стилове и методи. Така че има плурализъм не само в политическата сфера и в икономическата, с формите на собственост, но и в духовната сфера, до към 47-ма година. Той е плурализъм, той се стеснява, нали, тенденцията е на все по-голямо стеснение до края на периода, но все още това съществува или поне докато е жив Георги Димитров. След това, в контекста вече на съветизацията, на налагането на съветския модел и след смъртта на Георги Димитров и идването на Вълко Червенков на власт от началото на 50-та година вече като министър-председател, цялата политика на комунистическата партия към интелигенцията вече залага най-вече на тоягата, на къмшика, на принципа който не е с нас, е против нас. Там партията категорично вече не позволява плурализъм на творчески стилове. Това е част и от общия контекст на студената война. Това, което се изисква от творците от след 49-та година нагоре, е да творят по каноните на така наречения социалистически реализъм. Защо не реализъм има прилагателно към него? Това е един особен стил, който партията изисква от творците,
От една страна тя иска от тях да отразяват реалността, т.е. живота. Всякакви неща, свързани с абстракции, с откъснасост от живота, това е едно от най-тежките обвинения, което може да получи творец в онзи период. Абстракционизма е така асоцииран с Запада. Джаксън Полък е така, човека, който в щатите е в онзи период лансиран като емблема на свободата в изобразителното изкуство. Абстракционизма, който 30-те години е маргинално течение в изобразителното изкуство, след това с усилията включително на ЦРУ е така изведен като водеща тенденция по чисто политически причини в щатите. Има много хубава такава книга на Франсис Сондърс, която Червения оркестър се казва, за ролята на ЦРУ в промотирането на абстракционизма в световен мащаб, но подтекста на Запада е, че при нас всичко е толкова свободно, че един художник може да сложи едно платно на земята 5 на 5 метра и с едни кофи да залива боя върху него. Има такава снимка на Джаксън Полък, впрочем, как рисува на земята. И това табло след това да струва милиони и да бъде водещо. Тоест подтекст е, трябва да има пълна свобода в изкуството, всеки да изразява себе си. Като контрапункт на това е соцреализма в Източна Европа. Според комунистите не може изкуство само за себе си, то е безсмислено, то трябва да има някаква полезност. Полезността, разбира се, за комунистическата партия да пропагандира нейната гледна точка и нейната идеология. Затова такива неща като портрети, като пейзажи, портрети можем на политически фигури, пейзажи само ако са индустриални пейзажи. Иначе рикичка, горичка, това не възпитава. Няма никакъв смисъл. Няма, камо ли натюрморт, нали? Това няма никакъв смисъл. Любовна лирика в началото на 50-те години и там има рестрикции. Значи, защото можем, ако там значи, работник и работничка са в стихотворението любовното, иначе не може. Това зависи са крайности в началото на 50-те години, в най-острата фаза на студената война. Тоест, иска партията от творците да отразяват реалността такава каквато е, ама същевременно трябва да възпитава в комунистически идеал и това е прилагателното социалистически реализъм. Има едно хубаво определение на колега, която казва, че соцреализъм е сюрреализъм с елементи на ненаучна фантастика. Самата партия иска невъзможното хем да отразиш реалността, но тя трябва да е красива и възпитаваща. А тя не винаги е такава реалността, нали? И това създава огромни проблеми пред самите творци, които на всяка своя стъпка трябва да се съобразяват дали правят това, което партията очаква от тях. Говоря за вече за 50-те години. Защото ако не го правят, нито ще бъдеш публикуван, нито можеш да излагаш картините си, нито да изпълняват музикалните ти произведения. И партията в лицето, особено на Вълко Червенков, смята, че изкуството е фронт. Той така си говори за културата, за културен фронт го нарича. Фронт за сърцата и душите на хората. И там не може да има друго, освен партията да командва. Той буквално казва, партията трябва да командва и културния фронт, така както командва всички останали сфери. Значи не можеш да излезеш извън предписанията на партията. Не, тъжното е, че Вълко Червенков съвсем не е неграмотен човек. Съвсем не е. Той е изкушен от културата. Ако после имаме малко време да кажем няколко думи за биографиите на нашите управляващи, ще кажа малко повече за него, но той е човек, който е с висше образование, да, висше партийно образование, но висше образование и човек, който самия той пише стихове, той има отношение към литературата, към театъра, към изобразителното няма отношение, това си личи в много неща, но на първо място той е политик и иска от творците иска пълно подчинение и обслужване на партийните интереси. Това води през 50-те години до едни емблематични случаи, какъвто е случая с Александър Жендов. Александър Жендов е комунист от всякъде, от 30-те години още. Един от нашите отлични карикатуристи. Той има и много хубави живописни творби. След 9 септември е начало на Съюза на художниците. Сега да кажа, че една улица, на която се намира Външно министерство, продължава да носи неговото име. Но не е по недоглеждане на Софийска община има на комуниста стои на тази улица, а защото през 50-та година той става жертва на политиката на Вълко Червенков на налагане на партийния диктат в културата. А там комунистите, и то комунисти на ключови места, на водещи позиции, трябва да бъдат ударени по начин, по който да направи всички останали много послушни.
Значи в политическата сфера това се случва с Трайчо Костов, човека, който Георги Димитров е посочил за свой заместник. И удара срещу него от неговите хора, от комунистите 49-та година е така насочван, провокиран от Сталин, за да се покаже, че след като човек на такава позиция може да бъде обвинен в безумни неща. Опит за убийство на Георги Димитров, антисъветизъм, връзки с Тито, въобще английски шпионин, да, защото не искал да дава на руснаците информация по каквито се ни търгуваме с Запада. А пък човека просто искал да се спазва закона там за държавната тайна, но ето такъв човек, като го осъдиш на смърт и го ликвидираш края на 49-та година, оттам нататък страха обхваща всички, нали? Това е ясно. В сферата на културата това е случай с Александър Жендов. Тоест той не е бил реално виновен, нали, в кавички, за нещо, той, просто са решили да го направят. В очите на Вълко Червенков, с който те всичкото отгоре са ученици от гимназията и са съвсем познати добре, там желанието на Вълко Червенков е да покаже, че никой не може да стои в страни от партията, в смисъл да не се съобразява с партията. Самия Жендов пише едно писмо до Червенков 50-та година, в което изказва голяма тревога от това, което става в културата. Той казва, че между партията и творците се издигнала една стена на недоверие заради политиката на партията в сферата на културата. Ама сферата на културата управлява Вълко Червенков към този момент. И всъщност писмото на Жендов е продиктувано от голяма загриженост на един комунист за политиката на комунистическата партия. Неговата голяма болка е, че партията толерира и издига хора, които са посредствени като творци, ама са верни на партията, издига ги, залага на тях и на доверието им, на доверието в тях, вместо да гледа какво се случва с талантливите творци. Това писмо, което е лично, то е адресирано до Жендов, до Вълко Червенков. Червенков използва, за да окаже много силен натиск върху Жендов. Излиза с една подписана от него лично статия в Работническо дело, която носи абсолютно показателно заглавие за партията или против партията в изобразителното изкуство. Значи няма среден вариант. След което е на едно събрание, на партийно събрание на Съюза на художниците, Жендов е трябвало да се разкритикува, че е така автор на жендовщина, това е по така съветски модел, там има ежовщина, нали, бериевщина, тук има Трайч Костовщина, нали, т.е. обвинението е ясно в звука на думата. Жендовщината била, че той създавал групи около себе си, които щели да прераснат в антипартийни групи, и едно много особено обвинение. Всъщност на това събрание на Съюза на художниците е дебюта на Тодор Живков в културната сфера. Той е изпратен там като пълномощник на Политбюро, така да каже, присъдата над Жендов, и той казва: вие що ходихте да се освежавате, думата, в Италия и в Западна Европа, т.е. намека е, който е свързан с западното изкуство, той е против нас, а пък Жендов си е позволил да критикува една изложба на съветски художници у нас и да хвали една на френските художници. Човек си е професионалист, но това е използвано срещу него, и като целта е Жендов да бъде така посочен като човек, който не се е съобразявал с партията, и заради това е отстранен, изключен от Съюза на художниците. Малко след това той се разболява от рак и умира. Абсолютно остракиран. Значи дори хората, колегите му вече не се спират на улицата да говорят с него, защото ако някой ги види, това е времето на шпиономанията, на доносите, на държавна сигурност и нейния апарат. Това би е довело до тежки последици, за дори когато го погребват, единствено Борис Ангелушев, неговия добър приятел и художник, е само там, и никой не смее да каже една дума дори на гроба му, до такава степен. А другия случай е много по-известен, само ще го спомена без да го разказвам, защото и в училище се учи. Това е 52-та година, случая с романа Тютюн на Димитър Димов, където малко в по-различен аспект, на практика отново партията и Вълко Червенков принуждават автора да допише едни 200 страници към романа си, защото той бил много такъв буржуазен и интелигентски. Там е нямало работническата класа, нямало ги партизаните, и била много симпатична главната героиня, пък е нямало контрапункт, да, с работничка. Там, да. Лила е вкарана. Лила, нали, беше, да. Точно така. Аз съм го учил за изпита. Именно. Но това е едната част, че той е принуден да ги допише нещата, а другата е, че такова издевателство
издевателство е над, над този автор. Той получава непрекъснато писма от творчески колективи. Тук на тази страница това не е правилно написано. Обработката на тютюна не е по този начин, като че не става дума за роман, а за някакъв наръчник. Научен трактат да, как да обработваме тютюна. И действително това е едно издевателство над, над твореца, което ще го накара да се откаже от този жанр на, на романа по-нататък. Той не е ли писал повече? По-нататък не. Пише пиеси. А романът е невероятен. Абсолютно. Един от най-добрите български романи. Абсолютно, да. Според мен. Може би дори най-добре. Без 200-та страници. Да. Аз така и между другото в знак на протест не ги прочетох, защото те, когато кандидатствахме, също ни споделиха, че е добре, аз ходех тогава на курсове, споделиха ни, че е добре да се прочете и... Първия вариант. Ние учихме на практика по първия вариант, но ни споделих, че е добре да се прочете и другия. Аз казах, не, няма да го чета и така и не го прочета. Интелектуална съпротива. Да, малко казвам. Интелектуална съпротива, да. Понеже питахте за цензурата, се сетих, да. Тя е също за този период. Това е периода, в който тя е институционализирана, ама ние имаме традиции в това отношение. Първата институция, която така, институция насочена към цензурата е още 34-та година по време на 19-майците. Създават една дирекция на обществената обнова, която от една страна трябва да пропагандира идеите на 19-майците, а от друга трябва да цензурира всичко, което им противоречи. Тя съществува кратко, но това е първият опит да има специална институция, която да се занимава с цензурата. След това в годините на Втората световна е създадена по германски образец, то така се казва Дирекция на националната пропаганда, която сред задачите си има точно такива цензурни задачи. Тоест имаме традиции вече в това отношение. Като Гьобълс малко, нали? Той беше Министерство на пропагандата. Да, да. И там създаваме 43-та година, се създава Райхскултур, камерата на български, камерата на народната култура. Тук е нашия министър, професора Йоцов, създава такава камера, която дори с името си... повтаря германски образец, но вече след 44-та година всъщност цензурата е отново институционализирана в началото на 50-те години, абсолютно по съветски модел, даже като наименование, а на всичкото отгоре представителя на, на съветския цензурен орган идва тук в България, Виктор Катишев се казва, който да помогне на българските си колеги да направят цензурната институция в България. Значи, тя се съществува от 52-та до 56-та и се казва Главно управление по литературата и издателствата, само че така по съветски образец се е добил популярност като главлит. Това е органа, който има вътре политредактори. Те трябва да следят цялата печатна продукция, която се издава в България и която се внася в България. В основата, законовата основа на дейността на главлит е закон за държавната тайна. Всъщност те трябва да следят в печатните произведения да няма изтичена държавна тайна, само че това е най, може би най-мракобесната институция, защото тя става инициатор на едно прочистване, не е първото на библиотеките в България и на книжарниците, но е най-зловещото. Значи такива прочистване има веднага след 9 септември, има само на така наречената фашистка литература. А сега има едни наръчници, едни свитъци се издават. Кои книги трябва да бъдат иззети от библиотеката като вредни? Там така се казва, вредни книги. И определението е, които споменават Бог, Бог с малка буква, които говорят за частната собственост и за Запада, нещо такова. Тоест, това имат... са почти всички книги, на практика. Да, да, и слава Богу за чест на нашите библиотечни работници. Всъщност, по този закон има право само по един екземпляр от тази вредна литература да се остави в Народната библиотека тук, в Пловдив и май в библиотеката на Университетската библиотека. В университета. Всичко останало трябва да бъде унищожено, но за чест на библиотекарските ни работници това не се случва точно по този начин, с такова унищожаване, но са иззети и слагани в спецфондове или още по-зловещото изрязване на съответните неправилни страници в книгите, които това е действително ужасяващо. 56-та година е закрит тази цензурна институция, ма не защото
комунистическата партия има нещо против цензурата, защото го наричат червенковския главлит, по негово време е създаден. Той много директно ги надзирава какво правят. Начело на главлит е сложил една дама, на която има пълно доверие, която е много близка негова сътрудничка. Така че, когато идва априлския пленум 56-та година, на главлит се гледа като на наследство на Вълко Червенков и той трябва да бъде закрит, а самата цензурна институция оттам нататък вече никога не остава, не става отново централизирана, но с цензура се занимават вече издателски съвети, репертуарни комисии към театрите и към киното, т.е. децентрализира се. Те са държавни. Те са държавни, но не една институцията. Добре. Но най-страшното, степента на цензурата, тя намалява, особено вече 70-80-те години е много по-свободно и затова властта има големи проблеми с произведения, които са минали през цензурата, които са стигнали до екраните, като определени филми, като Люти чушки на Радой Ралин и на Борис Димовски. Тя е издадена, ако щете и фашизма на Жерио Жерев, той е издаден. Те не са ли го дръпнали после от книжарниците? Аз си спомням, като студент, като беше на витрината на университетската книжарница. Така че след това обаче нали, се създадва, както и с Люти чушки, така, внушение, че тази книга е вредна, че не трябва да стига до хората и започва иземване вече и инкриминиране. Но много по-страшно с това ще завърша тази тема е вътрешната цензура, която българските творци, за съжаление, в голяма степен имат в периода на социализма. Т.е. съобразяването с това, което партията иска от тях. Сега не може да се отрече, че още така, когато Живков е на власт, той освоява тази тактика на захарчето в много по-голяма степен от Къмшик. И привилегиите са много, лошо е да бъдат загубени и голяма част от творците всъщност се съобразяват. Даже спомням в едни мемуари, така четох, че творците си мислили, това беше едно самопризнание на един от тях, че те могат да излъжат партията, като пишат, той казваше, едно за тях, сиреч за управляващите, едно за себе си. И това с течение на времето ставаше едно за тях, едно за тях, едно за тях. Тоест не остана нищо друго за себе си. Може би в това отношение има няколко щастливи изключения. Едно от тях е Константин Павлов, който не се поддава на тези изкушения и поради което е край на 60-те години. Той има една единствена стихосбирка издадена, Сатири се казва, една мъничка такава книжка. Невероятни стихове, в които метафорично властта, обаче ги разчита какво съзира вътре властта, е ясно. Заплаха за себе си, той е един от най-обругаваните, сочени като как не трябва да се пише поезия и какво партията не иска да вижда в поезията. И на практика, ако има истински дисидент в периода на социализъм, за мен това е Константин Павлов. Те са една троица, те тръгват заедно. Левчев, Башев, Владимир Башев, Георги Марков, те са и приятели, и Стефан Цанев, и Константин Павлов. Но те са различните модели на поведение. Левчев е модела на пригаждането към властта, много талантлив, и послава таланта си в услуга на властта, вследствие на което взема големи постове, превеждан, с почести и всичко. Неговия приятел Георги Марков, който тръгва по този път 60-те години, но след това завършва на моста Ватерлос. Така де, малко по-късно умира след това, което му се случва в Лондон. Той си избира пътя на емиграцията, искам да кажа. Третия е Константин Павлов. Добре. Може ли да кажете някои думи за държавна сигурност и трудовия лагер в Белене? Задам ви ги като един въпрос, защото предполагам, че... Да. Добре, значи за лагерите, тук искам две неща, които ми струва важни съвсем накратко да кажа. Лагерите са... Наименованието е нещо, което ние сме дали сега. Имената на тези селища са по-различни в документите, читателите ги виждат с други имена, но да речем, да ги наричаме лагери сега. Това са институции за извънсъдебна разправа. Хората много често, за съжаление, не виждат разликата между затвора и лагера, което е тъжно, нали? Трябва да се свършим работата за ограмотяване. В затвора човек отива с извършено и доказано престъпление, минал през съответните процедури, съдебен процес,
произнесена присъда, влязла в сила и попада в затвора. Докато с така наречените лагери ситуацията е съвсем различна. Лагера не е място, където попадаш, защото си извършил нещо, а защото властта смята, че ти си потенциално опасен в някакъв аспект. И няма нужда да те чака да извършиш някакво престъпление и да те съди, а превантивно те изпраща на такова място. А кой те праща в лагера на практика? Така, значи има различни варианти. В единия случай това е дело на по разпореждане на полицията след 9 септември на милицията или на министъра на вътрешните работи. Значи политическите изпращания в лагери стават по линия на министъра на вътрешните работи и за тези лагери си има закони. Значи такъв закон е приет 40-та година за въдворяване в такива лагери. Те тогава по време на Втората световна война носят името селища на държавна сигурност. Държавна сигурност е и тогава така се казва институцията. Тоест още 40-та година са създадени тези селища на държавна сигурност, които са на различни места. Значи хората обикновено го свързват с остров Света Анастасия край Бургас, там е такова било място, където се изолират. В годините на войната има край Никьой, край Ксанти, такъв лагер, Свети Кирик край Асеновград, така че на няколко места има такива лагери. В тях има едни особени лагери, те са работни отряди ги наричат, те пък са за младежи, които подлежат на в годините на Втората световна които подлежат на военна служба, но властта смята, че те са заразени от левите идеи или са анархисти или инородци, си реч хора от етническите общности, т.е. че те са ненадежни и не трябва да се пращат в армията, затова се изолират в тези лагери, които не се различават от тези Феникьой, нали, в Света Анастасия, освен по това, че охраната им е от военни, а не от полицаи. В тези лагери, които изброих, са пращани хора, които властта смята за потенциално опасни. Това в ония период са основно комунисти, леви земеделци и анархисти. Това са хората в тези лагери, които съществуват от 40-та до 44-та година. След това, след 9 септември, за известно време, нали, те са разпуснати. Има един лагер 44-та се създава, той за няколко месеца съществува край Плевен. Този лагер са изпращани евреи. Малко около 120 човека има изпратени там. Евреи, специален лагер за евреи 44-та край Плевен. След 9 септември ние споменахме, че с наредба закон през декември 44-та година, с две наредби закон, са предвидени създаването на трудово-възпитателни общежития. Едната наредба закон... Не са ли точно това селищата на държавна сигурност или не са ги наричат? Така ги наричат сега. Аз това искам да ви ги задам в един въпрос, защото това просто същия тип е. Едното е при едните като режим, другото е при другия режим. Но принципа е същия. Само, че вече, понеже няма полиция, милицията праща и министъра на вътрешните работи. Но забележете, че тук това е малко известно, че това са две наредби закони. Едната предвижда създаване на трудови възпитателни общежития, забележете, за престъпници, рецидивисти, проститутки, сутеньори, безделници. Изброено е вътре. Безделници. Безделници. Да, доста хора ще кажа са там, ако ги имаш. Така че, криминално проявени за такива. И втора наредба закон, която е важна, която пак пише за трудово-възпитателни общежития, но има продължение за политически опасни лица. Тоест, законите предвиждат два типа такива селища, за криминални и за политически. Две отделни наредби закони. В единия случай, очевидно, криминалните да бъдат изолирани чрез средствата на труда, някакси да бъдат превъзпитани, нали, от криминалните си навици, а другото са за политически опасни, така както по време на Втората световна война. Но никога не са създавани два отделни типа лагери. Просто силно по материални причини, в едни и същи лагери са изпращани едните и другите. Само, че има голяма разлика в съотношението. В първия период на съществуване на лагерите до 1953 година огромната част са политически. Огромната част. Хора от управлението преди 9 септември, хора от политическата опозиция, най-вече Никола Петковисти, хора от армията, които са считани за неблагонадежни. И в закона се казва, че могат да бъдат изпращани там в срок до 6 месеца, ама не се казва колко пъти по 6 месеца.
И най-вече, че забележете, няма нужда от никаква аргументация. Просто властта решава, взимате и те праща в този лагер без никаква аргументация защо го прави. Не е длъжен да ти дава аргументация. Тоест, никакво... Тоест без съд, без присъда, без абсолютно именно, нищо. Така че това е извън съдебна репресия. Затова те са, лагерите са елемент на репресивната система, на затворите и в най-демократичните държави има затвори. Нали? Така че тези лагери, всъщност, първоначално след 9 септември са те не са трудови лагери, в тях работят обикновено по някакви строежи в Югозападна България. След това има край Перник, в тези откритите рудници, Куциан, открития рудник, където много тежки условия работят. Пращат ги на отделни такива инфраструктурни, на ЖП линии също работят. А 49-та година е създаден, може би, най-известният лагер край Белене. Белене всъщност е много удобен, защото там са острови и водната преграда по-лесно изолира, в такъв смисъл е избран Белене. И този лагер, създаден 49-та, от 50-та вече остава само той. От различните лагери ги прехвърлят лагерниците, от 50-та вече само в Белене. И в Белене от 50-та до 53-та, забележете, че това съвпада с периода на сталинизма, най-тежката фаза, с най-висока степен на репресивност. Така че там са изпращани в Белене. И след това обаче, което е интересно, края на есента на 53-та година, това е след смъртта на Сталин, в Съветския съюз започват, ние споменавахме в първата ни среща за това, постепенни процеси на смекчаване малко на режима, и това се изисква от останалите източноевропейски страни. И по тая причина в България есента на 53-та година Белене е затворен. Значи малкото криминални в него са изпратени в затворите, политическите са освободени. И лагерът в Белене е закрит есента на 53-та година, като елемент от тази нова линия на Съветския съюз. Обаче 56-та година, във връзка с унгарските събития, унгарската революция, лагерът е превантивно отворен есента на 56-та година. Абсолютно превантивно, защото там са пратени, за всеки случай да не стане у нас като в Унгария, са пратени студенти, творци, които, понеже там в Полша и в Унгария, оттам тръгва, от интелигенцията, от студентите, революцията. Но там попадат и хора, които са криминални, защото има една амнистия дадена, повишава се криминалния контингент на свобода. Така че има и малко криминални, но основно отново са политически в Белене. И което е интересно, 59-та година обаче Белене е затворен. Отново. Отново е затворен. Така има някои трактовки, че това е във връзка с възобновяването на дипломатическите отношения с щатите. Това беше в контекста на днешния ден един любопитен нюанс, че България е единствената социалистическа държава, с която щатите късат дипломатически отношения 50-та година, като повод е един скандал с персона нон грата на техния пълномощен министър Доналд Рийд Хит, който е обвинен за връзки с Трайчо Костов. И щатите дават ултиматум на българската страна да откаже този статут. Аналогиите са много поразителни с събитията напоследък. Ултиматума поставя срок, в който или България се отказва от персона нон грата като статут на Доналд Рийд Хит, или щатите заплашват да скъсат отношенията. И българската страна, тук има известна несигурност в документите, не съм сигурна, че е търсено от българската страна това, по-скоро го отдавам на проблемите с функционирането на външно министерство, поне в онзи момент. Българската страна не дава отговор в срок и щатите, като са казали А, трябва да кажат и Б вече, официално, и късат дипломатическите отношения с нас, но при тях там нещата са примислени. Една голяма държава не прави тези неща, просто защото е поставена пред свършен факт. А там те смятат, че в България е добре да се тества какво би се случило, ако скъсаме дипломатически отношения с един много верен съветски сателит, в който обаче нямаме особени интереси, нито търговски, нито граждани. Няма да пострада нашата политика от това, че ще затворим тук посолството и ще скъсаме отношенията. Лошото е, че това се отразява върху нашите външнополитически позиции. България кандидатства да стане член на ООН и не може да стане чак до 55-та година, включително и заради лошия имидж, който щатите създават тази държава, пък и ние самите се създаваме. И едва 59-та година, с много усилия от българска страна, наистина с много усилия от българска страна, щатите се съгласяват да възобновим отношенията.
и може би е съвпадение, ма сигурно не е съвсем. Лятото на 59-та лагера е затворен. Това е един вид доказателство, че у нас няма политически затворници. Само, че много бързо след това се оказва, че властта има нужда от такава институция и отваря друг лагер. Отваря лагера в Ловеч. Те са всъщност и мъжки и женски лагер в Ловеч и там условията наистина са ужасяващи. Там вече няма водната преграда, там е една каменна кариера, много тежък труд, в който те работят. И там по статистика обаче преобладават криминалните. Има политически, но те са много по-малко. И това е логично, защото политическите противници вече, това са минали 20 години почти от 9 септември, те вече са унищожени или са устарели, не са истински противници. Чувала съм тези, че те сигурно и криминалните са политически, ама властта лъже, че са криминални. Властта няма кого да лъже в онзи момент. Аз говоря за документи от самите лагерни книги, където пише кой какъв е. За съжаление, там има и хора с по 30 присъди влизали в сила. Има такива рецидивисти и като не може да се справи властта с това явление, се опитва да ги изолира там. Но няма смисъл, искам да кажа, властта да изкарва някой криминален, а той всъщност да е политически, че да го прати в лагер. Пред кого да се оправдава? Нали? И за вид се праща, и за нецензурни приказки по отношение на властта се праща, но там действително за много кратък период, значи до 62-а година, в лагера има като количество най-голям брой смъртни случаи. Значи, те са съизмерими смъртните случаи с Белене, но в Белене е в много по-голям период. Около 150 са смъртните случаи в двата лагера, но в Белене е в по-дълъг период тези 150, а в Ловеч само за 2 години. И всъщност безобразията там са толкова големи, че за тях сигнализира ловешкия прокурор. Той сигнализира Министерството на правосъдието и Политбюро. Така стават явни по тази линия. Всъщност Живков отново ще прояви своя усет в такава ситуация, защото все още министър на вътрешните работи е един човек, който е наследен от времето на Червенков и Живков много би искал да го свали и да го махне от този пост и да сложи свой човек, така че използва безобразията в Ловеч, за да каже, че всъщност този министър е отговорен, да го свали от власт. Хем показва себе си като реформатор, а той так му се кани да стане, нали, вече министър-председател 62-а, да излезе с ореола на такъв демократ, затворил лагера. Така че да, след това Ловеч никога не е отварен, но Белене е отворен още един път. Отворен е по време на смяната на имената. Край на 84-85 година, около малко над 400 души са изпратени в Белене. Пак така, без съд, без присъда. Това са хора, които сред турската общност са имали голям авторитет и понеже не са искали да си сменят имената и властта се притеснява, че ще окажат лошо въздействие върху останалите и ги изолира в Белене, докато мине вълната на преименуването. Така че Белене и тогава функционира. Той стигал ли е Белене за толкова хора? Да. Има достатъчно място. Имаме достатъчно. И за повече е стигал. Добре. Нека преминем към последната тема, която ще коментираме преди да кажем и няколко думи, т.е. вие да кажете за разпадането на комунизма като цяло и в България, а именно 16-та Съветска република, идеята, която Тодор Живко представя пред Никита Хрущов през 1962 година. Вие имате цяла книга дори за да. В тази връзка, но все пак ще помоля... Да не разказвам книгата. да не е пълен преразказ за книгата. Да, не, тя книгата е дебела, обаче... Тя има няколко статии, ние сме заедно с професор Искра Баева там. Тя има 3 статии за процесите в Източна Европа като фон на тези български опити и 3 мои статии за 3-те опита. В публичното пространство се знае за един от тях, за втория знаят специалистите и историци, за третия пък много малко се знае. Така че втората част обаче на дебелата книга са документи. Така че книгата не случайно се казва 16-та република ли с въпросителна и всеки би могъл да види нашата гледна точка в тези статии, а след това да види самите документи. Те обхващат периода от средата на 50-те до 90-та година. Това са документи за българо-съветските отношения, в които по някакъв начин се коментира ето това, няма да кажа 16-та република и въпросителната е в заглавието на книгата, защото термина 16-та република не присъства в партийните документи и при трите опита.
Никъде не се говори в тези пленуми и в писмата до първо до Хрущов, после до Брежнев, а има и такова и до Горбачов, до Константин Черненко. В тези писма никой не си позволява да говори за 16-та република. Този термин влезе в употреба в началото на прехода от един наш колега, професор Драгомир Драганов, който популяризира за първи път, тогава видя бял свят стенограмата от един пленум от 63-та година, и в една от статиите във вестниците той така написа една статия с заглавието «Как за малко щеше да ни няма, щяхме да станем 16-та република». И това така лесно се запомни от хората и влезе в употреба. Всъщност нещата са малко по-различни. Това, което е есенцията, за да не е много дълго, е, че действително, особено 63-та година, Живков прави едно заиграване с националния суверенитет, което обаче има своето обяснение и дори като термини. Имайте предвид, че тук има една странно съвпадение на няколко неща, които би трябвало да имаме предвид. Ноември 62 година Живко става министър-председател, мечтата му се сбъдва да бъде начело и на държавата, и на партията. И някакси на мен не ми се вижда логично след няколко месеца да стане там с равнището на как се казаха тези управляващите в съюзните републики на Съветския съюз, нали? Не се е борил за това до този момент. Толкова по каква причина тогава? Ще кажа. Същото, през същата тази 63-та година, през март, онзи пленум по македонския въпрос, за който ви казах, който всъщност отхвърля интернационална теза на Коминтерна по македонския въпрос. И напротив, настоява за национализма, и човек, който отстоява националната теза, така сложно би било да очакваме, че след няколко месеца ще се откаже от България, за да влезе в състава на Съветския съюз. Какъв е коректният термин, който виждаме в документите, първо да кажа? Става дума за пленума от 63-та, от края на 63-та година, в който словосъчетанието е за всестранно сближаване в перспектива сливане с Съветския съюз. Че всестранно сближение в перспектива сливане. Това с перспектива сливане е шокиращото, да. Нали? Това е, което дава основание за 16-та република, но единствено тогава се споменава това сливане. Следващия опит, когато говорим за така наречена 16-та република, е 73-та година при другия съветски лидер, вече е Брежнев. Там има много голям документ, в който се искат същите неща като 63-та, само че вече се говори само за всестранно сближаване. Няма го това със сливането. И после при Черненко 84-та година отново всестранно сближаване без сливане. Значи сливането е само 63-та. И това със всестранното сближаване, последния документ е от 90-та година. Ето всестранно ще се сближаваме с Съветския съюз. Ама откъде му идва на ум на Живков и тези думички всестранно сближаване в перспектива сливане и изобщо какво иска? Какво му идва? Откъде му идва тази идея? На първо място му идва от тежките икономически проблеми в началото на 60-те, за които вече казахме. От какво са породени. Тези тежки проблеми партията трябва да реши по някакъв начин, а той току-що е станал лидер на тази партия. И какво, откъде му идва идеята? 61-а година в Съветския съюз Хрущов приема един много странен документ, една 20-годишна програма за развитието на Съветския съюз, значи 61-а до 81-а. Тази програма предвижда какво ще става в Съветския съюз. И в нея се казва, моля ви се, че след 20 години Съветския съюз вече ще живее в комунизма. Значи за тия 20 години той ще построи комунизма, а останалите социалистически страни ще бъдат на подстъпите към изграждането на комунизма. И описвайки това общество в тая програма, в което ще стигнем 81-а година, те ще стигнат комунизма, там се казва, че социалистическите нации ще вървят към, забележете, всестранно сближаване. И когато се стигне до комунизма, тези нации ще се слеят. Ето ги думичките откъде му идват. Тоест, не е преписани титан, просто. Абсолютно, както си правят нашите, но и приписват от съветските документи. Значи всестранното сближаване и сливането на нациите от програмата 61-а година. Ама Живков тая програма не го интересува от идеологическа гледна точка. Него го интересува как се реши икономическия проблем. Обаче вижда в тази постановка, вижда някакъв вариант, който да му реши кой проблем. Проблема, че Съветския съюз е донора за всички социалистически държави. Всички разчитат на него. Има СИВ. СИВ предвижда интеграция вътре в рамките на СИВ, ама всяка от държавите в СИВ, може са съюзнически и приятелски, ама всяка гледа да получи по-голяма изгода от Съветския съюз.
и има едни специални изчисления на икономисти. Ние далеч не сме държавата, която получава най-много от Съветския съюз. Близко до ума е, че това е ГДР. ГДР е витрината. Тя трябва да, защото има и ФРГ, да. И ГДР трябва да покаже предимствата на социализма и там Съветския съюз налива много. Другата на второ място е Унгария по причини 56-та и как там недоволството. И след това чак е България. Тоест има една борба за ресурси, които соцстраните трябва да вземат от Съветския съюз, защото така е най-лесно. Като имаш икономически проблеми и някой ти ги реши, нали, по-добре така. И този пленум е за да се гласува едно писмо до тогава Хрушчов, в който ние да кажем, че ние сме готови най-бързо да извървим пътя на всестранното сближаване, защото имаме идеологически, исторически и всякакви предпоставки да сме най-близки до Съветския съюз и в перспектива ще бъде това сливане, за което става дума в другата програма. И това е само обаче една страничка от много дългия доклад, няколко десетки страници доклад на Живков. Това съобщаване на всестранно сближаване в перспектива сливане е колкото да се даде основата защо ви пише това писмо. Цялата останала част от доклада е икономическа част. Какви са нашите проблеми с суровините, с пазарите, с неработещата икономика и как той дава варианти. Може да ги решим тези проблеми в рамките на СИФ, ама защо не ни е изгодно. Можем да се опитаме чрез Запада, ама защо не ни е изгодно. И всъщност колко е хубаво да ги решим чрез Съветския съюз. Той с обещанието идеологическото, че ние сме по-най от другите и най-бързо вървим към всестранното сближаване в перспектива сливане, съобщено ни, че ще се случи до 81-а, защото тогава държавите изчезват, ние за това си говорихме. При комунизма изчезват границите, изчезват държавите и нациите, забележете, не става дума за влизане на българската държава в системата на Съветския съюз, а за отпадане изобщо на държавите и на границите, затова думичката е сливане, а не обединяване, не влизане в Съветския съюз, сливане на нациите. Значи целофанчето се използва, за да се направи то така приемливо за Хрушчов и Хрушчов да ни помогне да си решим икономическите проблеми. Реакцията на Хрушчов е отрицателна, защото неговата тактика е да не се делят, съветската подкрепа да не отива за определена социалистическа страна, да не се привилегирова една за сметка на останалите. Даже много подигравателно се отнася Хрушчов към това българско искане. Казва, при вас ядете по-малко месо на глава от населението, искате да дойдете при нас, да ядете повече месо на глава от населението. Подиграва се. Но така или иначе това е смущаващо за сливането, макар че няколко реда по-надолу, те често пъти се пропускат от четящите през пет реда документите. Там той казва Живков, че тази наша политика само ще не направи нашия държавен суверенитет още по-силен, ще закрепи България. Значи той има усещането, че това може да се тълкува по друг начин. И всъщност цялото това предложение и целият този доклад е да се изпрати писмо с исканията до Хрушчов. Той изобщо, той изрично казва да не се шуми, това ме е любим глагол на Живков, да не се шуми по това предложение. То не е за публикуване, то не е за българите, защото можем да имаме дори проблеми с тях, ако се прочете. То е за Хрушчов и то е за ресурси. А как става публично на практика? Началото на прехода, като отвориха партийните архиви, те бяха затворени до тогава. След това обаче нещата се повтарят без словосъчетанието сливане, перспектива сливане. 73-та година вече при другия съветски лидер, при Брежнев. И там идеята вече на Живков е като отпада, защото онази идея за 20 годишната програма, тя е безумие някакво и те и руснаците и българите гледат да я забравят, защото повече никога няма се вкара в този капан да сложат времева граница, защото като не изпълниш, ще търсят отговорност. Нали? Вече се ражда тезата, че ще има неопределено дълъг период на така нареченото развито социалистическо общество. Няма горна граница кога ще влезем в комунизма. Ще има дълъг период, когато социализма ще да зре, озрява, нали, развива се и някога ще стигнем до комунизма. Значи, вече не се поставят такива граници и затова отпада това словосъчетание в перспектива сливане. Но остава се странното сближение, всъщност става дума за мащабен проект за интеграция, не само в СИФ, а именно с Съветския съюз, пак от икономическа гледна точка, но и не само, защото за първи път в това искане на Тодор Живков за всестранното сближаване с Брежнев има и външно политическо искане и то е за Македония.
Значи никога не сме имали чужда, особено пък съветска подкрепа за нашата нова теза от 63-та година по македонския въпрос. Съветския съюз е многонационална държава. За него това е абсолютно чуждо, както сега и за едни други държави, абсолютно чуждо историческите ни спорове с тогава Югославия, сега Република Северна Македония. И тази държава смята, че това е проява на национализъм от българска страна, чия била историята, чий бил езика. И Живков в 73-та година буквално се моли на Брежнев с много убедителни аргументи на полето, на което Брежнев ще разбере. Той казва, нас югославяните ни обвиняват в национализъм, защото имаме такива и такива позиции по македонския въпрос. Ама всъщност, другари Брежнев, ние сме ви единствени тук. Румънците на Чаушеско не са ви сигурни. Югославия, вижте, трети свят, необвързани държави. Така не трети свят, а движението на необвързаните държави. Другите две са капиталистически, Гърция и Турция. Само ние сме ви сигурни на Балканския полуостров. Така че нация национализъм ви е полезен, защото противодействаме на Чаушеско и на Тито. И Брежнев казва... А Тито още ли е бил там? Да, до 80. Той казва, има национализъм и национализъм, вашия национализъм не е полезен и аз ще уведомя Политбюро за вашата гледна точка. Ма не каза, заставам на ваша страна. Така че до края това ще е проблем как да спечелим Съветския съюз и не го спечелваме по този въпрос. Така че това е втория път, пак с цел икономическо сближаване. Тук ще има по-голям успех, защото Брежнев ще се съгласи с една страна да развие преференциални отношения си реч с България, за да бъде тя модел за подчинение на останалите. Че ако те се подчинят на Съветския съюз, те ще имат същите такива изгоди. Значи тук е малко по-успешна политиката. Но както виждате, изобщо не става въпрос да влизаме в рамките на Съветския съюз. Да, интеграция, което сега го наричаме, във всяка една сфера, културната, образователната, по линия на обществените организации, но не да ставаме държава член на Съветския съюз. Впрочем, има едно, и свършвам с тази тема, има едно писмо в архива, и ние сме го публикували в нашата книга, от 55-та година, подписано, адресирано до министър-председателя Вълко Червенков и подписано с имената си от 7-8 човека от една централна софийска улица с номера на улицата, с апартаментите и с имената си. И хората се обръщат към министър-председателя с молба да направи нужното България да стане тогава 15-та република на Съветския съюз. И отгоре пише с един химикал КД към дело. Нали? Няма продължение това нещо. Можете ли за някои минути да кажете някои думи за това как пада комунизма и в Русия, и в България? Това тонове масило хората са изписали и още не са стигнали до окончателния отговор. Вие сте ми написали, че това е за отделен разговор. Така е, за отделен разговор. Няма третия част тук. Да, да, мисля, че няма да злоупотребяваме. Тук едната теза е, че икономическата непригодност на социализма и това, че в икономически план не може да реши своите проблеми, са довели до рухването, но това в някаква степен противоречи на една част от икономическите данни, които все повече излизат за ситуацията в Източния блок в този период. Аз съм склонна да мисля, че цялостната система в международните отношения в онзи момент вече е такава, че не толерира такъв тип авторитарни общества. Толкова са се развили контактите между държавите, че вече затворени общества, които са изцяло под контрола на една партия, а в нашия случай на един човек, защото той изглеждаше вече вечен Живков. Така, с него сме се родили, с него ще си умрем. Така, такова усещане имаше тогавашното поколение, все ни беше той. Това вече не можеше да се понася от вече отворените общества към този момент. Плюс икономическите проблеми, плюс външния натиск не може да се отрече изобщо. Не случайно ви споменах книгата на Питър Свайцер. Целенасочената политика на Съединените щати към Съветския съюз и Източния блок за икономическо изтощаване на Източния блок. Тази изнасянето на надпреварата в космоса, така наречените звездни войни, която щатите имаха ресурса да започнат, Съветския съюз нямаше избор. Той трябваше да ги последва в тази надпревара, ако искаше да стои наравно с щатите, ама неговата икономика не можеше да го понесе това нещо. И това наистина ги разклати допълнително.
А оттам разклад и източния блок. Нима са били толкова скъпи тези звездни войни, както ги наричате, че да разклатят цялата економика на Съветския съюз. Да, защото трябва да инвестираш в новости. И това не се... А тя и без това си има своите вътрешни недъзи, за които говорихме. И заради това Съветския съюз се отказва от тази подкрепа, която оказва икономически на съюзниците си, защото не може, сирането е с пари, нали? No. Както каза Горбачов. Трябва да имаме предвид и самите характерологични особености на Горбачов. Какви сте? И щатите го ги знаят и свирят на тази струна. И хубаво е да те похвалят, че си реформатор, че ще решиш световните проблеми, че си заслужава с тебе да се работи. Така че това го имаше. Не случайно, те вече са известни голяма част от разговорите в Малта между двамата световни лидери, как се договарят и как Горбачов. Да, как Горбачов си на практика му казва, че не, това е доктрината Синатра по песента на Франк Синатра My Way, I Did It My Way, нали? Mm-hmm. Че от тук нататък Съветския съюз няма да упражнява този контрол върху Източна Европа, какъвто имал преди това, и всяка страна по своя си път може да върви. Върнахме се на началното, нали? До 47-ма година. И там един от... В мемуарите на един от участниците казваше, аз се щипех по ръката и ми беше станала синя ръката, защото очаквах да чуя какво ще иска той в замяна. Значи той каза, че с Гедере няма нищо против да се обединят двете Германии. И те казваха, искахме да чуем също какво. Не можехме да се представим, че това няма цена. А той не постави. Той не постави. Добре, такъв реформатор ли е бил Горбачов или е бил прекалено притиснат от икономическите проблеми? И проблеми, желание да се разрешат по някакъв начин, по някакъв друг път. То желанието, както виждаме, пътя към ада не винаги е послане с добри намерения, но резултата някой път е негативен. Ако държавата ти се разпада в резултат на твоето управление, както се случва, а и целият блок оттам нататък. Но при всички случаи социализма имаше вътрешни негативи, които... По-коректният въпрос е, може да се реформира и икономически, и политически. И тук, ако вече сложим и Китай в тази картинка, вече става много сложно. Добре. За този маратон вече, може би към 6 часа, говорим за комунизма. Каква оценка бихте дали на този период, който вие сте изучавали през огромна част от живота си? Каква оценка бихте дали? Разбира се, знаеме, че не може да е изцяло положителна или изцяло отрицателна. С това щях да започнете. Да, знам, че ще го кажете. Да, като всеки период. Но като цяло, какви бяха според вас най-положителните, най-отрицателните неща от комунизма? Вижте, в началото, не случайно за социализма, някои говорят като за модернизационен проект за изостаналите общества в Източна Европа. Той догонва в развитието си, ускорява развитието на тези общества. Да, по недемократичен път, да, с натиск, да, с нарушаване на човешките права, но ефектът е постигнат. Значи България, помните там, 90-та година, къде се намираме в индекса на човешкото развитие, какво сме постигнали, така че аз по никакъв начин не бих отрекла постиженията и социалните, и икономическите, защото и сега има какво да се раздържавява. Преди да се раздържави, той трябва да бъде построено. Все пак и в онзи период е построено. Постиженията в науката, в българската наука, в културата. Имаме имена, които са известни в цял свят. И художници, и певци, и литератори. Така че това е нещо, което не би трябвало да отхвърляме с лека ръка. Разбира се, трябва да допълним и другото за нарушаването на човешките права, за изолацията, която поне до 89-та година, когато българите получиха вече международни паспорти, можеха да пътуват, но до тогава изолацията е много сериозна. Затвореността, макар че от 60-те години вече имахме достъп до западната култура, без никакво съмнение, до западните литература, филми, музика. Така че всички тези неща, баланса, много трудно да се каже. Мисля, че всеки човек от гледна точка на своята житейска съдба може да направи оценката. За някои това е много успешен период, защото са постигнали много. За други пък, които са загубили много още след 9 септември, това е един черен период и не би трябвало да се стремим към
към, първо към еднозначна оценка, второ към внушения в този период. Аз ще си призная, че никак не съм привърженик на такива решения на Народното събрание, било в България или в парламентите, защото и такива има и във Франция, са големи любители на закони в такива... свързани с исторически събития. Признаване и санкциониране на определени явления. Точно така, с закон. Това не бите... Знаете, че при нас има закон за определение на комунистическия режим за престъпени. Там в началото още е казано, че на 9 септември беше установен комунистическия режим. Мисля, че можеше да се редактира, нали, в резултат на извършеното и така нататък. Това се казва в самия закон, в самия акт. Да. И по този начин ти какво означава, ако аз кажа, че има постижения в сферата на културата и аз трябва да бъда изпратена в затвора, защото как може в престъпния режим да има постижения в сферата на културата, нали? Не може така и не е това смисъла, защото на хората трябва да им бъде дадена достатъчно обективна информация, достатъчно документи, анализи. Всъщност, може би тук ще приключим с големия въпрос за учебниците. В България има алтернативни учебници от 96-та година. Това беше първата година, когато три издателства, три колектива им беше поставена задачата да направят учебници за тогавашния 11 или 12 клас, последния клас, където се учи българска история. И програмата беше да се почне от траките и да се свърши с периода на прехода до 96-та година. Всичко трябваше да бъде за един клас. Да, и учебниците изглеждат толкова големи и толкова дебели. Три такива учебника. Казват, че и до сега това са най-добрите учебници за кандидат студентски изпити. Учиха по тях, защото нямаше ограничения в обема. И авторите, колективите, с които бях и аз, нямахме спуснати заглавия. Наша работа, как ги структурираме нещата, какви са заглавията, колко са уроците. След това обаче Министерството от началото на 2001 година реши, че трябва да постави нещата така на една ясна основа и започнаха такива... Министерството на образованието ни пуска заглавията на уроците. Заглавията на уроците, термините, които трябва да се споменат в тях и броя знаци, които трябва да съответстват на всеки урок. Така, голяма свобода имаме на действие, но каквото и да е, всъщност във всички тези учебници и в целия този период, понеже съм участвала във всички тях, там периода на социализма е представен достатъчно обективно и достатъчно балансирано, което в очите на някой обаче е голямо престъпление, защото не трябва да се представя балансирано, в смисъл не трябва да се казва и едното и другото, трябва да бъде само черно. И една част хора, не свързани с професионално, нито с периода, нито с преподаването в училище, си позволиха 19-та година да направят една голяма кампания, може би си спомняте, с твърдението, че благодарение на тях били внесени темата за окупацията. Преди това никой не смел да каже, че съветските войски са окупационни. Аз съм си направила труда да извадя от собствените си уроци от 96-та година до 2019-та. Във всичките ми уроци пише за окупация. Във всички уроци. Какво са чели въпросните двама души, не знам. Но министъра се подведе, беше голям скандал. Как не било писано за възродителния процес, че аз последните 10 години само този въпрос работи, нали? Не смятате, че няма да го напиша в учебника. Напротив, имам отделен урок за него. Така че тези неща, замеренето с съвременната българска история за политически цели, смятам за много развръщаващо, ако щете, за младото поколение. До 89-та го индоктринирахме в една посока, колко беше гадно до 44-та, какви бяха капиталистите отвратителни, как страдаше целокупния български народ и нищо не беше създадено от освобождението до 44-та. Сега пък нещата отидаха в другата посока. За тия 45 години от 44-та до 89-та има само лагери, само държавна сигурност и затвори и никой нищо не е направил. Значи нито е професионално, нито е възпитателно. Хората трябва да мислят, хората трябва да съпоставят, защото не е клише, че ако не си познаваш историята, я повтаряш. Мисля, това е страхотен начин да завършим и съм ви изключително благодарен за този мини лекционен курс от 6 часа, който направихте. За търпението. И за така балансирания начин, по който поднесохте информацията като истински професионалист. Благодаря. И на тези от вас, които гледахте или слушахте, ако това, тези подобни видеа ви харесват, задължително оставете ми коментар, защото това ме насърчава да правя още такива видеа, още такова съдържание. И ударете по един лайк, защото това помага за популяризацията на подобни видеа.
Благодаря ви и до скоро.